Имейл за жените. Печален разказ за неща, извършени отдавна и злосторни. Ужасът, объркването и изолацията на убийца от неговите другари се бяха стопили във времето, когато аз пристигнах. Само пролятата кръв беше останала на плаца пред спалните помещения. Горещото слънце я бе изсушило и превърнало в шумоляща, тъмно кафява ципа, напукана на ромбове, а от повеите на вятъра парченцата се повдигаха лекичко, с подвити ъгълчета, като безмълвни езици. Накрая, един по-силен порив издуха всичко във вихрушка от зрънца тъмен прах. Беше твърде топло, за да стоиш на слънце преди закуска. Хората бяха по стаите и обсъждаха случилото се. Няколко войнишки съпруги се бяха събрали до един от входовете на семейните квартири, а вътре някаква жена виеше, ревеше и ругаеше несвързано. Тих издържан сержант бе застрелил, малко след сутрешната стрелва, един от собствените си ефрейтори. След това се прибрал в спалното, седнал на нечие легло и зачакал охраната да го прибере. Той щеше да бъде даден на Върховния съд, а това, макар че сержантът едва ли е предвиждал такъв резултат от своето отмъщение, ужасно объркваше всичките ми планове, защото отразяването на този процес щеше да се стовари изцяло върху моите плещи. Как щеше да протече процесът, знаех отлично, с всички мъчителни подробности и отекчителната скука. Ще има една пушка, естествено непочистена, с фаталните белези по задната част на цевта и дулото и тя ще бъде опозната под клетва от половин дозина незапознати с случай редници. Ще цари жега, смърдяща горещина, от която потния молив ще се изплъзва между пръстите, а вентилаторът на тавана тихо ще шуми. Адвокатите ще дърдорят по верандите, неговият пряк командир ще се подпише под атестация за моралните качества на затворника. Съдебните заседатели ще пуфтят, а летните униформи на свидетелите ще миришат на боя и сапун. Някой нещастен чистач ще се обърка при кръстосания разпит, а младият адвокат, който винаги е защитник при войнишките дела, макар те да не му носят престижа, към който се стреми, ще прояви чудеса от красноречие, след което ще се сдърпа с мен, защото не съм бил предал думите му правилно. И най-накрая, защото обвиняемият със сигурност няма да бъде обесен, аз може би отново щях да се срещна с затворника, който ще подрежда празни счетоводни бланки в централния затвор, и да го окоръжа, че може и да го направят надзирател на Андаманските острови. Звезда. Звезда Андаманските острови се намират в Бенгалския залив, на изток от Малайския полуостров. Индийският наказателен кодекс и неговите тълкователи се отнасят строго към убийството, независимо от мотивите, които са го предизвикали. Сержант Рейнс наистина щеше да бъде голям късметлия, ако се отърве с 7 години, мислех си аз. Той обмислял обидата през цялата нощ, а на сутринта убил своя човек, на разстояние 20 ярда, без всякакви церемонии. Това бе всичко, което знаех. При тези обстоятелства, 7 години бяха най-леката присъда, но аз подозирах, че свидетелските показания ще бъдат нагласени. За сержант Рейнс беше изключителен късмет, че ротата му го обичаше. Същата вечер, няма ден толкова дълъг, колкото денят на едно убийство, срещна Хортерис и той веднага хвана бика за рогата. Аз ще съм един от свидетелите, каза той. Бях на верандата, когато се появи Маки. Той идваше от стаите на госпожа Рейнс. Куигли, Парсънс и Трот, те си бяха във вътрешната веранда, така че не биха могли да чуят нищо. Сержант Рейнс беше на верандата и ми говориши, когато Маки се появи пресичайки плаца, и той каза, вика той, още ли не са ти стегнали багажа, сержант? И тогава Рейнс се задъха и рече, боже, повече не мога да търпя. Каза той, грабна пушката ми и застреля Маки. Чат ли си? Но какво си правил с пушката на външната веранда, час след прегледа? Чистиха, каза Ортерис с онзи враждебен и предизвикателен поглед, който винаги съпровождаше най-откровените му лъжи. Със същия успех можеше да ми каже и че е танцувал гол, защото нямаше случай пушката му да се нуждае от почистване 20 минути след преглед. Но за Върховния съд навиците му бяха неизвестни. И ще потвърдиш ли това? Под клетва? Попитах глас. Да. Дума по дума. Добре. Нищо повече не искам да знам. Само помни, че е нямало начин Куигли, Парсънс и Трод да са били там, където каза, и да не чуят нещо. И е почти сигурно, че някой метач е бил наоколо и се е мотал по плаца по това време. Винаги все така се случва. Не беше метач, а едно помиярче. Всичко ще е наред.
Тогава разбрах, че ще има куп нагласени измислици и изпитах съжаление към прокурора, който ще води обвинението. Когато започна процесът, съжалението ми нарасна, защото той лесно губеше търпение и всяка пречка се превръщаше за него в личен проблем. Младият адвокат на Рейнс беше загърбил своята неутолима и изгаряща страст към алибита и невменяемост, беше изоставил словесната еквилибристика и защитаваше спокойно клиента си. За късмет, горещият сезон едва започваше, а и до този момент нямаше други толкова крещящи случаи на убийство в казармите. Освен това, съставът на съдебните заседатели беше добър, дори и за Индия, където 9 мъже от всеки 12 не са свикнали да обръщат внимание на фактите. Ортерис твърдо държеше на своето и никакъв кръстосан разпит не беше в състояние да го обърка. Нито един от цивилните не забеляза слабото място в неговата история, наличието на пушката му на верандата, въпреки че някои от свидетелите не можаха да сдържат хихикането си. Прокурорът поиска смърт чрез обесване, заради предумишлено убийство. Той твърдеше, че отдавна е минало времето, когато убийството се е считало за достоен мъжки отговор на поругана чест. Съществува законът, винаги готов да се застъпи за обикновения войник, ако му е нанесена обида. Обаче той много се съмнявал, че в този случай е имало нещо такова. Според неговата теория, безпочвените подозрения, събирани прекалено дълго време, са довели сержанта до предумишлено убийство. Но усилията му да направи нищожен мотива, отмъщение, се провалиха. Дори най-далечният свидетел на тази история знаеше, и то от седмици, причините за нападението. А затворникът, който естествено ги научаваше последен, ги слушаше и мъчително стенеше на подсъдимата скамейка. Единственият въпрос, около който се завъртя процеса бе, дали Рейн се стрелял заслепен от внезапното и нагло предизвикателство, отправено му онази сутрин. От заключението на съда стана ясно, че показанията на Ортерис са били решаващи. По блестящ и артистичен начин, успя да внуши на съда, че лично той, Ортерис, ненавижда сержанта, който излязъл на верандата само да го мъмри за неподчинение. В безсилието си, прокурорът зададе още един въпрос. «Извинете ме, сър», отвърна Ортерис, ама той ме наричаше и проклето, безсрамно адвокатче. Съдът бе шокиран. Съдебните заседатели гласуваха за убийство, но с всички смекчаващи вината обстоятелства известни на Бога и на хората. Съдията покри с ръка челото си преди да произнесе присъдата, а адамовата ябълка на затворника подскачаше нагоре-надолу, подобно на живака в барометър пред буря. В края на краищата, в резултат на всички доводи, като се започне от добрата атестация на командващия офицер и се стигне до невъзвратимата загуба на пенсия, служба и чест, затворникът получи 2 години, които да отслужи в Индия, и за обжалване и дума не можеше да става. Прокурорът изруга и събра книжата си, охраната се обърна шумно кръгом, а затворникът беше предаден на гражданските власти и откаран към затвора в една раздрънкана тика гари звезда. Звезда тика гари, превозно средство в Индия, подобно на кабриолет, което се използва най-често срещу заплащане. Неговата охрана и около 10-12 военни, призовани като свидетели, получиха заповед да изчакат онова, което официално се наричаше вечерна прохлада, преди да се върнат в подразделенията си. Те се събраха в една от дълбоките веранди на сградата за предварителен арест и изказаха поздравленията си на Ортерис, който скромно понесе тежестта на славата. Изпратих написания материал до офиса, а аз самият се присъединих към тях. Ортерис гледаше как прокурорът си отива у дома на обяд. Това си е един малък гаден, плешив касапин, ей това е, каза той. И хич не ми харесва. Обаче, притежава чудесно коли. След около седмица ще посетя отново Мари. Това куче ще докара 15 рупии навсякъде. По-добре ги похарчи за литургия, рече Теренс, докато си разкопчаваше колана, защото бе сред охраната на затворника и бе стоял изпънат с шлем на главата в продължение на 3 дълги часа. Не аз, отвърна жизнерадостно Ортерис. Бог ще рече да си ги заслужи и ще стовари нещо върху спалното на Ротъба. Изглеждаш зле, Теренс. Бога ми, не съм вече млад като преди. Това стоене на пост направо ти скапва краката, а това тук, той изсумтя презрително към тухлената веранда, е толкова неудобно за стоене, колкото и за седене. Почакай и ще донеса възглавничките от кабриолета ми, казах аз. Охо, удобства. Почва ми да се изнежваме, рече Ортерис, докато Теренс се отпускаше бавно, сантиметър по сантиметър, върху кожените възглавнички с думите.
Нека никога не ти липсват удобства, където и да ходиш, и възможността да ги споделиш с приятел. Една и за теб. Е, това е добре. Така ще мога да се опъна по дължина. Стенли, подай ми една лула. Ах, ето още един мъж, съсипан заради жена. Май съм пазил около 40-тина или 50-тина затворника, ама все не мога свикна. Доколкото си спомням, бил си охрана на делото на Лосън, Ланси, Дъгард Стебин, казах аз. А, и още преди това и преди това, десетки като тях, отвърна той с уморена усмивка. За тях, обаче, щеше да е по-добре да са умрели. Когато Рейнс излезе, в момента той сигурно надява затворническата униформа, и той ще мисли така. Трябваше да гръмне жената, а после и себе си и така да приключи чисто с тази история. А сега, жената остана жива и здрава, дойде на чай у Дайна миналата неделя, пък и самият той е жив. Само на Маки му провървя. Май ще му е доста горещо там, където е сега, дръзнах да се обадя и аз, тъй като знаех нещо за подвизите на мъртвия ефрейтор. Бъди сигурен в това, рече Теренс и се изплю на дръба на верандата. Ама това дето ще го получи там, ще е лека разходка сравнено с това, дето го чакаше тук, ако беше останал жив. Едва ли. Щеше да я зареже и забрави. Като другите. Добре ли познавахте Маки, сър? Попита Теренс. Той беше сред почетната стража в Патиалия звезда миналата зима, а след това бяхме заедно на лов за бекасини. Стори ми се веселяк. Звезда Патиалия, бивш щат в Северна Индия, от 1956 година. Е част от Пенджаб. Е, той приключи с забавленията, няма какво друго да прави освен да се обръща от една страна на друга следващите няколко години. Аз познавах Маки добре, а и други като него и имам око за тях. Може би щеше да я зареже и да я забрави, както казвате, сър, ама той си беше човек с образование и го използваше само жени да сваля. Това същото образование и сладките приказки, дето му позволяваха да прави с жените каквото си ще, това същото щеше някога да се обърне срещу него и да го разкъса жив. Не мога да обясня точно, щото не ми идват нужните думи, обаче Маки си приличаше като две капки вода с един човек, когато познавах. Той мина по същия път, но вървя по-дълго и за него беше лошо, че вървя толкова дълго. Я чакайте да си спомня. Това беше когато бях в черния тайрански полк, а той дойде новобранец от Портсмут. Как беше шибаното му име? Лари Тай, се казваше. Един от набора му го нарече първеню, издигнало се от кълта, а Лари почти го уби, задето му е рекал това. Лари беше едър и силен мъж, и красив, а това е достатъчно за много жени. Добре, че някои не са такива. А при този Лари празно нямаше, щото по целия Божи свят не можеше да се намери жена, която да му устои. И той го знаеше. Също като Маки, дето гние сега и той използваше жените само за едно, всички се сещате. Не съм аз тоя, дето трябва да го казва, но Господ го знае, че повечето от задявките ми бяха заради чистия спорт и много съжалявах, ако се случеше някаква беля. Някой път с момиче, и с жена, като виждах в очите и какво ще се случи, усещах неприятности и се отдръпвах с цялата сила, на която съм способен. Но си мисля, че Лари беше кърмен не от жена, а от демон, щото никога не пропусна някоя, дето се е вслушала в приказките му. Сякаш само за това беше роден. А беше добър войник. Имаше една гувернантка при полковника, а той беше само редник. За такава в казармата само можехме да сънуваме. Също и една от домашните прислужнички при майора, при това тя беше вече сгодена. Колко такива имал, а сигурно и от нашите жени, няма да разберем чак до страшния съд. Такъв си му беше нравът на копелето, да сграбчва само най-добрите, не най-красивите и най-вратливите, ами жени за които можеш с чиста съвест да се закълнеш над Библията, че не биха и си помислили за подобна глупост. И точно поради тази причина, забележете, му се разминаваше. Веднъж или два пъти, работата висеше на косъм, но никога не го хванаха, накрая, обаче, всичко му се върна. С мен повече споделяше, отколкото с останалите, щото както ми каза, като изключим моето образование, съм бил същия дявол като него. И дали някога, казваше той, вдигнал високо глава, дали някога аз въобще ще бъда хванат на тясно. И какво съм аз? Казваше той. Един проклет редник, вика. Де се е чуло и видяло такива жени да са свързани с редник като мен. Номер 10407, викаше и се хилеше. Разбрах, по това как редеше думите, че си беше джентълмен. Не те разбирам, казвах му, но знам,
че дяволът надничал от очите ти и неща да имам нищо общо с теб. Малко забава и отмора, за това съм съгласен, Лари, ама за теб това е само началото, викам аз. Много бъркаш, отвръща ми той. И те съветвам да не съдиш по-достойните от теб. По-достойните от мен. Викам аз. Бог да ти е на помощ, Лари. Какво достойно има в това, то цялото е срам и позор, както скоро сам ще разбереш. Ти не си като мен, каза той и поклати глава. Слава на светците, че не съм, отвърнах аз. Щото и да съм сторил нещо, съжалявам ужасно. Ще дойде време, казвам му, да си спомниш какво съм ти рекал. И когато това време настъпи, каза ми той, ще дойда при теб за духовна утеха, отче Теренс, и казвайки това, той се отправи по някаква си своя нова дяволска работа, да събирал жизнен опит, тъй ми рече. Беше дявол, истински дявол, сатанинско изчадие от ада. По природа съм тъй създаден, че нямам страх от хора, но, ей, Богу, от Лари се боях. Той ще влезе в спалните с килната назад шапка, ще се просне на леглото си, ще се вторачи в тавана и само от време на време ще се изсмее кратко, сякаш вода се разплисква в дъното на кладенец. По това разбирах, че замисля някоя нова злина, и се плашех. Всичко това беше отдавна, много отдавна, обаче доста време не ми даваше мира. Казвали съм ви, сър, че ме убеждаваха и залъгваха да напусна Тайранския, заради една неприятност. Нещо свързано с колан и нечия глава, нали? Теренс никога не беше разказвал цялата история до край. Аха. Всеки път, когато съм охрана на затворник в съда, се чудя как не попаднах аз на неговото място. Само че онзи мъж го ударих в честен двубой, и той има благоразумието да не умре. Какво щеше да стане с армията, ако беше умрял? Заплашваше ме прехвърляне и моят командир сериозно поговори с мен. Тръгнах, щото не исках да съм неблагодарник, а Лари ми вика, че страшно съжалявал, дето ме губи, макар и да не знам какво толкова съм направил, че да съжалява. И тъй, дойдох в стария полк, а Лари оставих сам да си търси пътя към ада и не очаквах да го видя отново, освен на някой процес след престрелка в казармите. Кой е той, дето напуска терена? Будното око на Теренс бе засякло бяла униформа да се шмугва зад живия плед. Сержантът замина някъде, обади се един от войниците. Значи, сега аз командвам тука и не разрешавам никакво промъкване до базара, че да ви ловя после с нощния патрул. Нелсън, знам, че си ти, връщай се на верандата. Разкрит, Нелсън се върна обратно при другарите си. Чу се мърморене, което бързо утихна, а Теренс се обърна на другата си страна и продължи. Тогава видях Лари за последно, или поне така аз си мислех. Преместването е все едно да си умрял, щото нов живот почваш, освен това се ожених за Дайна и нямах време да си спомням за старото време. После отидохме на границата и сърцето ми се късаше, че трябва да оставя Дайна в базата в Пинди Звезда. В боя влизах два пъти по-внимателен отпреди, ама когато идваше истинска битка, старите бесове пак ме обземаха. Помните ли какво ви разказвах за боя в театъра на Силвър Звезда Звезда? Звезда Равалпинди или Пинди, град в Пакистан. Звезда Звезда епизод от разказа на Киплинг при Карула. Какво там за театъра на Силвър? Бързо попита Ортерис и ни погледна през рамо. Нищо, човече. Ти я знаеш тази история. След битката ние от стария полк и ония от Тайран Звезда се бяхме смесили, да се погрижим за убитите, и разбира се, аз се завъртях наоколо да видя някой познат. И втория човек, на когото се натъкнах, беше Лари. Как съм го пропуснал в битката, не знам. Добре изглеждаше, малко по-остарял, ама причини за това имаше предостатъчно. Лари, викам, как я караш? Звезда Тайран, графство в Западна Северна Ирландия. Имате грешка, отговори той джентълменската си усмивка. Лари е мъртъв от 3 години. Сега му викат вечният любовник, рече той. По това разбрах, че старият дявол е още жив в него. Краят на една битка не може да е начало на изповед, затова седнахме и заприказвахме за това, онова. Казаха ми, че си се оженил, рече той и пуфна с лулата си. Щастлив ли си? Ще бъда, когато се върна в запасния лагер, отвръщам аз. Това сега не е меден месец, ами разузнаване. И аз съм женен, казва ми той, докато пувка все по-бавно с лулата си и запушва гърлото и с палец. Желая ти щастие, отвръщам му. Това е най-хубавото нещо, дето съм чувал от доста време. Така ли мислиш? Пита той и след това започва да приказва за кампанията. Под тапо челото му още не бе изсъхнала, а той жадуваше за още.
Аз си лежах доволен и слушах набързо скалъпени измишльотини. Когато обаче той реши да се изправи, залитна и се прави целия от болка. Получил си повече от това, дето си го търсил, викам му аз. Прегледай се, Лари, изглеждаш ми зле. Той замръзна, изпънат като шампул, и почна да ме ругае, надълго и на широко ирландска маймуна ме нарече и други неща. Ако това беше станало в казармите, щях да го опухам, без повече приказки, ама това си беше фронтовата линия и след една такава битка като тая в театъра на Силвър, знаех, че повечето не сме на себе си. Един иска да се бие, друг, да целува първия срещнат. Изпитах удоволствие от това, че се сдържах, когато нашия капитан, Гарванът, цъфна при нас. Той си говореше с дребното офицерче на тайранците. Пръснаха ни като сламки по вятъра, казва той, обаче тайранците са останали съвсем без подофицери. Отиди и там, мълвени, и изпълнявай известно време функциите на младши сержант, на старши сержант, на старшина, с една дума на всички, които липсват. Отидох аз горе и поех нещата в ръцете си. Беше останал един сержант, ама никой не му обръщаше внимание. Тъкмо на време пристигнах, за да стегна войниците. Някои убедих с приказки, други, без, но преди да дойде нощта, момчета от Тайран вече слушаха и бяха толкова тихи, че чувах как дърпам от лулата си. Всъщност, аз командвах ротата и точно за това ме беше преместил там Гарвана, аз го знаех, младото офицерче също, но не и ротата. И в това, забележете, се крие силата, която никакви пари и никаква стрелва не могат да купят, силата на стария войник, който знае задълженията на офицерите, изпълнява ги, а и чест им отдава. После тайранците и момчетата от стария полк бяха изпратени отвъд хълмовете да мародерстват и плячкосват, нерадостно и без желание. Моето лично мнение е, че един генерал няма понятие какво да прави с подчинените си, как да ги залисва и респектира. Праща ги да се мотаят наоколо, а самият той клечи, лъска униформата си и се прави, че мисли. Когато по силата на своята природа те попаднат в някоя патаклама, дето не са я искали, той казва, предвидих всичко това, защото съм гениален. Е, мотаехме се наоколо и какво печелехме, нощна престрелка из лагера, атаки срещу празни сангари звезда, а иззад всяка скала ни обстрелваха с куршуми, докато се скапахме съвсем, всички без вечният любовник. Та скучешка работа му се услаждаше като пиене с мезе. И нямаше спиране. Добре знаех, че в тези скапани акции си отиват най-добрите мъже и макар да знаех, че ако ме улучат, младото офицерче ще прати цялата рота да ме измъкне, аз се спотайвах, щом чуех изстрел и скатавах дългонестите си крака зад някоя заоблена канара или пък се стрелвах като светкавица, когато теренът беше чист. И честна дума, поне 40 пъти измъкнах тайранците от засада. Вечният любовник не отстъпваше, стреляше ли стреляше иззад някоя скала, или пък чакаше докато огънят стане ураганен и тогас се изправяше в цял ръст и така стреляше. А нощем лежеше в засада и гърмеше по сенките, щото сън не го ловеше. Командващият офицер, Бог да пази душицата му. Не разбираше моята стратегия, нито пък нейната красота и когато веднъж седмично старият полк ни засичаше, той притичваше при Гарвана, опулил големите си сини очи, кръгли като чиниика, за да снесе поредната информация срещу мен. Веднъж ги чух да си приказват през палатката и малко остана да се изсмея. Звезда Сангаравк. Каменно укрепление около границата между Британска Индия и Афганистан. Той бяга, бяга като заек, казваше офицерчето. Това деморализира хората ми. Глупаче си ми ти, отвръщаше Гарванът през смях, та той те учи на твоя занаят. Нападали ли са те нощем до сега? Не, отвръща това дете и му личи, че умира от желание да го нападат. Имаш ли ранени? Пита Гарванът. Не, отвръща той. Не могат да ранят никого, щото бягаме много бързо, след мълвени. Какво повече искаш от това? Пита Гарванът. Теренс те обучава ловко и майсторски. Той знае каквото ти не знаеш, а той е, че има време за всичко. Ти с него няма да се провалиш, продължи той, но бих дал месечната си заплата, за да разбера какво мисли той за теб. Това затвори устата на бебето, но вечният любовник все ме дебнеше, щото моите маневри не му се нравеха. Мистер Мълвени, каза ми той една вечер, доста презрително, краката ти работят превъзходно. Джентълмените, продължи той, казвам, джентълмените, използват една некрасива дума. Да, ама редниците използват друга, викам му аз.
Връщай се в палатката. Тук аз командвам. Гласът и тонът ми му подсказаха, че си играе с живота, ако не си държи езика зад зъбите. И не си тръгна, а сякаш отскочи, този толкова невъзмутим човек, отскочи като да бе ритнат отзад. Същата вечер патаните звезда си направиха пикник в околните хълмове. Те стреляха по нашите палатки тъй, че и мъртвец би се пробудил. Звезда Патани, потомци на пришълци от Афганистан. Живеят днес в Пакистан. Лягайте всички, викнах аз. Лягайте и не мърдайте. Само ще си прахосат мунициите. Чух нечии стъпки и после наша Мартинка се присъедини към шумния хор. Лежах спокойно и си мислех за Дайна и за друго, ама изпълзях навън с сигналната тръба, за да огледам да не би да ни атакуват. Що да видя, Мартинката святка в предната част на лагера, а близкият хълм свети кат коледна елха от далекобойния огън. Звездите и те светят. И виждам вечният любовник кацнал на една скала, без каска и колан. Крещи веднъж дваш и тогава го чувам, че казва, как не улучиха мерника. Трябва да им подскажа. Пак стреля им отговор и нов залп, а самоделните им куршуми, дето патаните ги дъвчат с зъби, шляпат по скалите като жаби в гореща нощ. Така е по-добре, каза вечният любовник. О, господи, до кога, до кога? Той запали клечка кибрит и я вдигна над главата си. Луд, помислих си аз, луд за връзване. Направих крачка напред и изведнъж отпраната подметка на ботуша ми взе да се вей, а пръстите на крака ми изтръпнаха. Това беше чист изстрел. Дори не отраска кожата, чорапа ми не скъса, но ме остави бос на скалите. Сграбчих вечният любовник за врата, метнах го зад един заоблен камък и сам се свлякох до него. Куршумите заплющяха на същото онова място. Ти можеш да се подлагаш на проклетите куршуми, колкото си искаш, викнах му и го раздрусах. Но аз нямам намерение да умра тук. Бързо дойде, каза той. Твърде бързо. Още една минута и нямаше как да ме пропуснат. Дева Марио, пита, защо не остави да ме убият? Сега трябва да почвам от начало, изкри лице в шепите си. За това значи, викам му и пак го разтърсих. Ето защо не изпълняваш заповедите. Нямам смелост да се самоубия, каза той и се заклати напред-назад. Собствената ми рука не върши работа. А целият този месец не се намери куршум, който да ме улучи. Писано ми е да умра бавно, каза той. Бавно. Но и сега съм фада, изпищя той като жена. И сега съм фада. Господ е добър към всички нас, казах аз, защото видях лицето му. Би ли казал на един мъж болката си? Ако не си извършил убийство, може би ще се оправим някак? При тия думи той се изсмя. Помниш ли като ти казах в тайранските казарми, че ще дойде време да ти се изповядам? Така и стана, продължи той. Не зная как ще преживея остатъка от живота си, Теренс. Мъчих се, борих се месец след месец, но вече и алкохолът не помага. Теренс, дори да се напия вече не мога. Тогас разбрах, че това дето го приказваше за пъкъла е истина, щото, когато пиенето не те хваща, значи душата ти е прогнила до дъно. Но какво можех да му кажа? Перли и алмази, пак подхвана той, перли и алмази отхвърлях с тези две ръце. А какво оставих? О, какво оставих? Той трепереше и се тресеше на рамото ми и куршумите пееха над главите ни. Аз се чудех дали моето хлапе ще има достатъчно разум да държи момчетата на закрито, докато трае стрелбата. Докато не мислех, каза вечният любовник, не разбирах, не можах да разбера какво съм загубил. Но сега зная. Сега зная, рече, кога, къде и с кои думи си постлах сам пътя към ада. Но и без това, каза той и се загърчи, нямаше да съм щастлив. Твърде много си оставаше от мен. Как можех да повярвам в нейните клетви, аз, който цял живот все клетви нарушавах, само и само да ги видя как плачат. Колко бяха те? Рече той. О, какво да правя? Какво да правя? Той отново се заклати напред-назад и заплака, помислих си, че плаче като жените, за които говореше. Поне половината от това, дето ми го наприказва, си бяха празни приказки и нищо не разбрах, но все пак нещо ми светна и отгатнах мъката му. Божията справедливост го беше сграбчила за косите, както му бях предрекал, още тогава, в тайранските казарми. А пък куршумите свиреха над скалата все по-звънко и аз казах, за да отвлека вниманието му. Остави това сега, рекох аз. Те ще се опитат да штурмуват лагера. Едва бях изрекал това и един патан изпълзя по корем, с нож между зъбите, на по-малко от 20 ярда от нас.
Вечният любовник скочи и изрева, мъжът го видя и се втурна към него с нож в ръка. Вечният любовник си беше оставил пушката под скалата и не помръдна да се защити, но провидението бдеше, щото един камък се обърна под краката на Патана и той се простря на земята, а ножът му излетя с дрънчене през скалите. Казах ти, че съм Каин, рече вечният любовник. Не го убивай. Той е честен човек, в сравнение с мен. Не ми се спореше за честта на Патаните, така че просто праснах нападателя с приклада на пушката и извиках. Бързо в лагера. Атаката започва. Оказа се, че няма да има атака, макар че останахме в очакване. Може би Патанът беше дошъл сам да си полудува. Накрая вечният любовник се прибра в палатката с онази залитаща походка, която никак не можах да си обясня. Бога ми, съжалявах го, още повече, че ме накара през останалата нощ да си мисля, че бях временен сержант, а върших работата на действащ лейтенант и мислите ми не бяха приятни. След тази нощ ние двамата доста си приказвахме и малко по малко той ми разказа всичко, дето го подозирах. Всичките му игрички и дяволъци се бяха стоварили обратно върху него, така както алкохолът си връща след едноседмичен запой. Всичко, което бил казал и сторил, а само той знаеше колко бе то, го връхлетяло и душата му не можела да намери миг покой. Това си бил жив ад, без видима причина, и все пак, искрено ви казвам, той би предпочел истинския ад. Чудо бе как издържаше те смъки. Човешката природа не е в състояние да изживее подобно нещо, кошмарен беше и външния му вид. Изброяваше ми жени с дозини и още повече се побъркваше от това. А сред тези жени една, само една, забележете, и това не бе съпругата му, която бе заседнала като кост в гърлото му. За нея говореше, че перли и алмази е изхвърлил на бунището. Все за нея говореше той и почваше да се върти в кръг кат слепок в маслобойна и да разсъждава колко щастлив щял да бъде с нея. Колкото повече размишляваше, толкова с повече се проклинаше, че не му е писано да бъде щастлив на тоя свят. Безброй пъти в лагера, на стрелави и дори в акции, виждах този човек да затваря очи, да свежда глава и изведнъж да скача сякаш пред проблеснал щик. В такъв миг, призна ми той, мисълта за това дете пропуснал го пробождала като нажежено желязо. За онова, дето го беше сторил на другите, съжаляваше, но и не му пукаше много. Обаче тази жена, как бич Божи, го караше да плаща двойно и тройно за всички други. Никога не съм си представил, че някой мъж може да изтърпи такова мъчение без сърцето му да се пръсне в гърдите. Аз съм преживял, Терън сбавно завъртя лулата между зъбите си, аз съм преживял някои ужасни моменти. Ама всичките ми страдания не струваха нищо в сравнение с неговите мъки. Но какво можех да сторя аз? Да се молиш за него бе все едно на мъртвец компрес да слагаш. Накрая приключихме разходката си из хълмовете и благодарение на мен, хора не загубихме и слава не спечелихме. Кампанията бе към края си, полковете бяха събрани, за да се върнат у дома. Вечният любовник беше потиснат, защото нямаше какво да прави, освен да мисли през цялото време. Чух го да приказва на оръжието си, докато го почистваше, само и само да избяга от мислите си и всеки път, когато се изправяше, той го правеше внезапно все едно изритен отзад и се понасяше, както вече ви описах, с преплитащи се нозе. Не искаше и да чуе за лекар, макар че го съветвах да се погрижи за здравето си. Обсипваше ме с ругатни, когато го съветвах, но аз знаех, че няма смисъл да му обръщам внимание, така че го оставях да си чеше езика, ако това го успокояваше. Един ден, на връщане, обикалях с него из лагера, когато той спря и тропна десния си крак 3-4 пъти по земята. Какво има? Попитах. Това пръст ли е? Пита, и тък му си мислех, че вече изкокоригва, се появи докторът, който беше правил аутопсия на един умрял бик. Вечният любовник се разбърза да си тръгне и ме срита по коляното с лепешката. Спри там, рече докторът и лицето на вечният любовник, което беше набръчкано кат решетка, стана тухлено червено. Мирно. Изкомандва докторът, и вечният любовник се изпъна. Сега затвори очи, продължи докторът. Не, не се дръж за другаря си. Е, свърши се, каза вечният любовник и се опита да се усмихне. Ще падна, докторе, и вие го знаете. Ще паднеш. Попитах аз. Докато стоиш мирно с затворени очи. Какво искаш да кажеш? Докторът знае, отвърна ми той. Издържах колкото можах, но Бог ми е свидетел, доволен съм, че всичко свърши. Ала аз ще умирам дълго, ще умирам много дълго.
По лицето на доктора виждах, че страхотно съжалява човека и заповяда да иде в лазарета. Върнахме се заедно, аз бях онемял. Вечният любовник залиташе и се спъваше на всяка крачка. Държеше се за рамото ми, навреме ни целият полягаше, а десният му крак се люшкаше като на куца камила. И представа си нямах какво го боли. Сякаш думите на доктора бяха виновни. И вечният любовник само бе чакал тези думи, за да рухне. В лазарета той каза нещо на доктора, дето не можах да чуя. Свещена простота! Възкликна докторът. Кой си ти да определяш какви са заболяванията ти? Устава ли си забравил? Малко ми остава устав да съблюдавам, рече вечният любовник джентълменския си глас и докторът подскочи. Третирайте ме като медицински случай, доктор Лаунц, каза той. Това беше първият път, когато чух някой доктор да бъде наречен по име. С Богом, Теренс, обърна се вечният любовник към мен. Аз съм един мъртвец, но не ми е съдено да умра нормално. Ела някой път да поседиш с мен за упокой на душата ми. Имах едно на ум да помоля Гарвана да ме върне обратно в стария полк. Битката беше приключила, а тайранците ми бяха омръзнали повече от допустимото, но потиснах желанието си и останах. Ходих в лазарета да поседя с вечният любовник. Повярвайте, сър, човекът просто се разпадна на парченца пред очите ми. Колко дълго се бе държал и преструвал на годен да служи не мога да кажа, но в лазарета, само 2 дни по-късно, той беше неузнаваем. Стискахме си ръцете, ръкостискането му беше силно, но пръстите му трепереха така, че не можеше копчетата си да закопчее. Доста време ще ми отнеме да умра, каза той. За греховете Божията отплата е като лихвата в полковата спестовна каса. Всичко ще получиш, но дяволски дълго ще чакаш. Един ден докторът ме попита тихо. Има ли нещо да тежи на душата на тай? Той гори отвътре. Откъде мога да знам, сър? Отвърнах аз, невинен като котенце. В неговия полк му викат вечният любовник, нали? Каза той. Е, глупаво беше да питам. Стой с него колкото можеш. Той се крепи на твоята сила. Но какво го мъчи, докторе? Попитах аз. Локомотус атаку се наричат, отвърна той, защото тази болест ни напада като локомотив, ако знаеш какво е локомотив. И тя поразява, продължи той, втренчен в мен, такива, които ги наричат вечният любовник. Шегуваш се, докторе, казах аз. Да се шегувам. Отвърна той. Ако някой път вместо грубата подметка на ботуша си почувстваш, че кракът ти е обвит в меко кадифе, ела и ще ти покажа шегалие. Няма да повярвате, сър, но от тия думи и от това дед видях как вечният любовник се разпада пред очите ми, такъв страх ме хвана от тос атакус, че цяла седмица ритах с ботуша всеки камък и всеки пън, за да съм сигурен, че усещам болка. А вечният любовник лежеше на нарас и той отдавна да е заминал с ранените, но помоли да остане с мен и това, което му беше на душата го давеше ден и нощ и той се смаляваше катка с месо на слънце, очите му се бяха издули като набухал, а ръцете не му се подчиняваха. Полковете ги изтегляха един по един, кампанията беше приключила, но както обикновено те се държаха така сякаш никога в човешката история никой полк не е бил местен. И защо това, сър? Войни се водят по света 9 месеца от 12. И така, години след години и почвам да си мисля, че най-сетне са хванали чела му как да снабдяват войска, когато е нужно. Ама не. Всеки път са като ученички, срещнали червен бик, докато отиват на църква. Дева Марио, казват интендантството, железниците и дежурните, какво ще правим сега? Пристигнаха заповедите за Тайран, за стария полк и за още половин дозина да тръгват, а после нарежданията изчезнаха негде. Някак се смъкнахме надолу, с Божията милост, и минахме по Хайберския хребет Звезда. Имаше болни с нас, и си мисля, че някои от тях бяха раздрусани до смърт в долите Звезда-Звезда, но те бяха готови и да умрат по пътя, само и само по-скоро да се доберат до Пешавар. Вървях до вечният любовник, а той не помръдваше в своята доли. Звезда Хайберския хребет и едноименният проход съединяват столицата на Афганистан с Пешавар. Звезда-звезда Долиинт. Носилки. Защо не умрях горе, казваше той през завесата на носилката, сетне извърташе очи и заравяше глава в завивките, да се скрие от мислите, които го връхлитаха и мъчеха. Дайна беше в казармата в Пинди, но аз не бързах, щото добре знам, че когато човек е най-щастлив, тогава всички беди му се стоварват на главата.
Спомням си един колар на батареята как мина в тръс и си пееше до мой сладък дом с пълен глас и не държеше поводите. И така падна под радието, песента по средата прекъсната и лафета го размаза като жаба на паваш. Не. Аз не бързах, въпреки че Господ ми е свидетел, цялото ми сърце бе в пинди. Вечният любовник разбра какво ми е на душата и каза. Отивай, Теренс, знам кой те очаква. Няма, отвърнах аз. Ще потърпи още малко. Знаете за воя на дефилето пред Джамрут, след него има 9 мили равен път до Пешавар. Целият Пешавар беше по край тоя път ден и нощ и чакаше своите мъже, жени, деца, оркестри. Някои от войниците останаха на лагер около Джамрут звезда, а други продължиха към Пешавар, за да стигнат подразделенията си. Ние стигнахме рано сутринта, цялата нощ не мигнахме и спряхме точно в центъра на тълпата. Света Дева Марио, никога не ще забравя това завръщане. Още не се беше развиделило, а от мрачината се понесе за моята слабост в нощната сладост. Някакъв оркестър, дет си мислеше, че са пристигнали последните 4 роти от линкънширците. Бяхме принудени да им извикаме кои сме и тогава се понесе зелените униформи. Тръпки запълзяха по гърба ми, като я чух, макар да не бях закусил. Точно зад нашия ариергард идваха шотландците, остатъците от тях, 4 гайди и шепа карирани полички и стенът за милия живот, вират задници като зайци, а туземният полк виеше, сякаш го колеха. Никогаш не сте чували нещо подобно? Мъже плачеха като жени, и вярвайте, не ги упреквам. Това дет ме довърши беше оркестъра на уланите, лъскави и спретнати като ангелчета, с стария параден кон на чело, с сребърните литаври и всичко друго, те чакаха своите, които идеха след нас. Подхванаха кавалерийския марши, господи, тия призраци, кавалеристи, дето нямаше един здрав между тях си, отвърнаха на поздрава, макар че мъжете се олюляваха на седлата. Докато минавахме по край тях, се опитахме да ги поздравим, но излезе нещо как грухтяща кашлица, значи доста от нас са чувствали същото като мен. О, щях да забравя. Нощните птици очакваха своя втори батальон и когато той се показа, видяха да водят за повода коня на полковника, оседлан, но без ездач. Мъжете направо го боготворяха, а той беше умрял при Алимазжит, при завръщането. Изчакаха докато станалите от батальона отминат и сетне, без заповед, щото кой искаше таква с мелодия в такъв ден, тръгнаха към Пешавар бавно, под музиката на погребалния марш, която късаше сърцето на всеки, дето ги слушаше. Пресякоха нашата редица, в тези черни униформи, приличаха на коминочистачи, страшни като смъртта, а другите оркестри ги отбягваха доколкото беше възможно. Звезда Джамрут, форт на границата между Индия и Афганистан. А тях не ги бе грижа. Тялото беше с тях и те щяха да го отнесат дори ако трябваше да прекратят коронация. Заповедта бе да влезем в Пешавар и ние минахме набързо по край нощните птици, мълчаливо, само и само да не чуваме тази музика до себе си. Ето тъй стана, че преди другите влязохме в града. Музиката им още звънеше в ушите ми, когато със сърцето си почувствах, че Дайна е тук, чух вик, а после видях две жени, едната на кон, другата на пони, да препускат по пътя. Аз веднага усетих. Едната беше жената на тайранския полковник, стария бейкър, сивата и коса се вееше, а закръглено, тлъсто тяло подскачаше върху седлото, а другата беше Дайна, която не изтърпя да ме чака в пинди. Полковнишата застана пред колоната ни като каменна стена и едва не събори стария бейкър от коня му, обхвана с ръце врата му и захлипа, момчето ми, момчето ми. А Дайна зави отляво към фланга. Аз нададох вик, дед бях събирал от месеци и ето, Дайна бе тук. Ще забравя ли това докато съм жив? Беше тръгнала пеш от пинди и жената на полковника и бе заела пони. През цялата нощ се бяха прегръщали и плакали. Ние продължихме така, тя хванала ръката, задаваше ми по 40 въпроса наведнъж и искаше да се закълна в Пресветата Дева, че нямам някой куршум скрит в тялото, дори и мъничък. Тогава се сетих за вечният любовник. Той ни наблюдаваше и лицето му бе като лицето на някой дявол, дето са говорили на бавен огън. Не исках Дайна да го види, щото когато жената прелива от щастие, тя е лесно уязвима и най-дребното нещо може да й се отрази зле. Затова дръпнах пердето, а вечният любовник легна по гръб из стена. Когато влязохме в Пешавар, Дайна отиде да ме чака в казармата, а аз се почувствах толкова богат, че отидох да заведа вечният любовник в лазарета. Това беше последното, което можех да направя за него и за да му спестя праха и за духа,
Поведох носачите на носилката надолу по един страничен път, а аз му говорех през пердето. Внезапно го чух да казва. Нека да погледна. Имай милост, за Бога, нека да погледна. Толкова бях зает с мисли подай най за това как да го измъкна от праха, че не поглеждах наоколо. Някаква жена яздеше малко зад нас. После, когато го обсъждахме с Дайна, решихме, че същата жена трябва да е била с нас още от Джамрут. Дайна рече, че тя се е носила по левия фланг кат хвърчило. Спрях носилката да наместя пердетата. Тя премина бавно край нас, а вечният любовник се втренчи в нея така, сякаш искаше да я смъкне от седлото. Последвайте я, само това каза той, но аз никога не бях чувал човек да говори с такъв глас, нито преди, нито след това, и по гласа и по лицето му разбрах, че тя беше перли и алмази, за която говореше в своето отчаяние. Последвахме я, докато тя свърна през портата на малка къща близо до арката на Едуард. На верандата имаше две момичета и те побягнаха вътре, щом ни видяха. Не ми трябваше много време да разбера, що за къща беше това. Където има войска, има и такива жени. И край нас се въртяха 3-4, но полицията ги изгони. При верандата вечният любовник заповяда, сдържайки дъха си. Спрете! А след това със стон, който сякаш разкъса сърцето му, се отпласна от носилката и, истина ви казвам. Изправи се на краката си, а потта се стичаше по лицето му. Ако Маки влезе тук сега, ще съм по-малко изненаден, отколкото бях тогас. Отде взе тази сила, един Господ знае, или пък дявола, но това си беше един мъртвец. Ходещ мъртвец, дишащ мъртвец. Дяволска сила го крепеше и командваше тялото, ръцете и краката му. Жената стоеше на верандата. Личеше си, че на времето е била красавица, но сега очите й бяха съвсем хладнали. Аха. Започна тя, като подметна назад края на дрехата си. Аха, повтори тя, жененият мъж е дошъл. И за какво? Вечният любовник не каза нищо, пяна изби по устните му, но той я изтри с ръката си и я гледаше, нея, гримираното и лице, гледаше без да отмести поглед. Ами да, каза тя и се изсмя. Вие чухте ли как се смееше жената на Рейнс, когато мря Маки? Не, е, провървяло ви е. Ами да, каза тя, кой повече от теб има по-голямо право да идва тук? Ти ми показа пътя, показа ми го и ме проводи, рече тя. Гледай, всичко тук е твое дело. Ти, който ми викаше. Помниш ли, че жена, която е изневерила веднъж, ще изневери и втори път? Така и стана, и повече дори. Защото ти беше прав, че съм схватлива ученичка, Елис. Гледай добре, каза тя, това съм аз, същата, която ти наричаше своя жена пред Бога. И отново се изсмя. Вечният любовник стоеше неподвижен на слънцето и мълчеше. Сетне той из стена и се закашля едновременно, и аз си помислих, че това беше предсмъртният му хрип, но той нито за миг не откъсна поглед от лицето й, дори не мигаше. Ресниците й бяха дълги, толкова дълги, че войнишка палатка да привържеш с тях. Какво правиш тук? Попита тя, натъртвайки всяка дума. Ти, който разби семейството ми преди 5 години, отврати ме от съпруга ми, отне спокойствието ми, умъртви тялото ми и погуби душата ми, само от любопитство. Събрали нов жизнен опит. Открили по-добра жена, по-всеотдайна от мен. Не бях ли готова да умра заради теб, Елис? Ти го знаеше, човече. И ако лъжливата ти душа е готова да признае поне една истина в живота си, ще се съгласиш. Вечният любовник вдигна глава и рече. Знаех го, и отново млъкна. Докато тя говореше, силите на ада го крепяха под слънцето изправен като на парад, а потта се стичаше под шлема му. Беше му все по-тежко да говори и устата му трепереше. Какво правиш тук? Повиши тя глас, който звучеше като погребален звън. Или си глътна дяволския език, с който разби живота ми. Онемя ли, сега? Вечният любовник си поедах и рече простичко, като малко дете. Мога ли да вляза? Къщата е отворена и денем и нощем, каза тя през смях, а вечният любовник наведе глава и вдигна ръце, като да се предпази от нещо. Адската сила все още го държеше изправен, щото, кълна се в душата си, се качи по стъпалата, той дед беше жив труп цял месец в лазарета. И сега. Каза тя, като го гледаше, лицето й съвсем побеля, само устата й еленееше също като център на мишена. Той вдигна очи, бавно, много бавно и ги спря върху нея за дълго, за много дълго и каза като процеждаше думите между зъбите си с усилие, кое разтърси тялото му. Аз умирам, Египт, умирам.
Ей, това бяха думите му и добре си спомням името, с което я нарече. Обля го мъртвешката бледност, но очите му не помръднаха. Те бяха като приковани към нея. Внезапно и без думи тя разпери широко ръце и каза, ела, а гласа ти, златисто, звънко чудо. Умри при мен, до мен. Каза тя и вечният любовник се свлече напред, а тя го задържа, щото беше едра, силна жена. Не успях и да помръдна, а душата му вече бе отлетяла, откъсна се от тялото му с хрип, а тя го положи в дълъг стол и ми каза. Господин войник, рече, ще идете ли да поговорите с едно от момичетата? Това слънце е твърде силно за него. Аз знаех, че никакво слънце вече няма да му навреди, но не можех да й кажа това и тръгнах с празната носилка да намеря доктора. Той се тъпчеше откак бяхме влезли в града и се беше издул като мях. Бога ми, добре си се насмукал, рече той, когато му разказах, щом си видял този човек да върви. Той си беше почти труп още преди да напуснем Джамрут. Ще ми се да те тикна в ареста. Навсякъде усещам алкохолен дъх, докторе, казах твърдо. Може и тъй да е, но няма ли да дойдете и да видите трупа? Срамота е, рече той, да очакват да посетя подобно място. Красива жена ли е? И с тези думи удвои бързината си. Двамата още бяха на верандата, където ги бях оставил, но по това как висеше главата и по шума на враните разбрах какво бе станало. За пръв и последен път видях жена, която бе използвала пистолет. Обикновено те се страхуват от изстрела, но перли и алмази не се бе оплашила. Докторът докосна дългата и черна коса, тя беше нападала върху гърдите на вечния любовник и от това веднага изтръзня. Дълго време остана замислен, с ръце в джобовете и накрая ми рече. Две тела на починали от естествена смърт, най-естествена смърт. При сегашното положение, колкото по-малко гробове се копаят, толкова по-добре. И сива сте звезда, рече той. И сива сте, редник Мълвени, тези двамата ще бъдат погребани заедно в гражданското гробище за моя сметка. И дано всеблагият Бог стори същото за мен, когато ми дойде времето. Върви при жена си, обърна се той към мен. Върви и бъди щастлив. Аз ще се оправя с това. Звезда и сива стеинт. За това. Оставих го все тъй замислен. Погребаха ги заедно в гражданското гробище, с църковна служба. Имаше твърде много погребения тогава. Тъй, че докторът, после той избяга с жената на майора, майор Ван Дайс, се оправяше с всичко това. А какво имаше, добро и лошо, между вечният любовник и перли и алмази, така и не разбрах и никога няма да разбера. Разказах ви историята. Само това дед видях и дед чух. Видял съм много в живота, затова и повтарям, че Маки, макар и направо фада да е отишъл, е по-ударение късметлията от двамата. Има случай, сър, когато за един мъж е по-добре да умре, отколкото да живее, а за жената, 40 милиона пъти по-добре. Мърдайте! Извика Ортерис. Време е да тръгваме. Стража и свидетели се строиха в плътния бял прах на пресъхналия здрач и завиха, подсвирвайки си с лека стъпка. Когато стигнаха до полянката край църквата, чух гласа на Ортерис да запява пронизително, точно на място и точно на време горчивия куплет. Мъдри съвети приемай без страх, защото със ум си не случил. За теб трябва залък, пресядащ, но малък. Девицо, войника научи, научи, научи. Девицо, войника научи. Отвъд границата, нито кастата, нито сламеното ложе са пречка за любовта. Тръгнах да търся любов и забравих кой съм. Индийска пословица. Каквото и да се случи, човек трябва да спазва правилата на своята каста, раса и обществено положение. Нека белият стои до белия, а черният – до черния. И тогава никакви проблеми няма да нарушават привичния порядък, няма да изглеждат внезапни, неочаквани и необясними. Това е историята на човек, пристъпил прага на порядъчното и присъщо нему общество и платил жестоко за своеволието си. Най-напред той научи твърде много. После видя твърде много. Опозна прекалено добре местния живот, повече няма и да се опита. Долът Амирнатх е разположен в сърцето на града, точно след басти звезда Джитхамеджи и свършва в стена с единствен, зарешетен прозорец. На върха на оврага има огромен обор, а стените, които го ограждат, са високи и неми. Нито Сучат Сингх, нито Гаурчанд позволяват на жените си да опознават света. Ако Дурга Чаран поддържаше същите принципи, би живял по-щастливо днес, а малката би шеша както и преди, би месила хляба си с собствените си ръце. Прозорецът на нейната стая гледаше към тъмния и тесен дол, където слънце не проникваше и биволите се въргаляха в синкавата кал.
Бишеша беше вдовица, около 15 годишна, и ден и нощ се молеше на боговете да я изпратят любим, защото самотният живот не й харесваше. Звезда Бастинт. Квартал. Веднъж един човек, Тредже Гобе името му, бродейки без цел из града, попадна в дола Амирнатхи като заобиколи биволите, се подхлъзна върху наскоро разлята помия. Тогава той откри, че долът свършва с задънена улица и чу през зарешетения прозорец тих смях. Смехът беше приятен и Треджего, който бе наясно, че правилата от 1001 нощ са добри и в практиката, се приближи до прозореца и прошепна стиха от любовната песен на Хардаял Звезда, който започваше така. Звезда – любовната песен на Хардаял, литературна мистификация. Песента е едно от най-популярните песенни стихотворения на Киплинг. Как да не коленичи човек пред жарещото слънце? Или влюбеният пред своята възлюбена? Ако краката ми се подгънат, о, сърце на моето сърце, трябва ли да бъда обвиняван, че съм заслепен от твоята красота? В отговор се чу тихото подрънкване на женски гривни и тънък глас продължи песента с петия и куплет. Уви, уви, как луната да признае любовта си на лотоса, когато вратите небесни са зарезени и дъждовни облаци са се събрали? Отвлякоха те моя възлюбен на север върху огнедишащи жребци. Веригите железни, които преди сковаваха сърцето ми, сега спъват моите нозе. Призовете стрелците, нека са готови. Гласът внезапно замлъкна и Треджего напусна дома Амирнатх в недоумение. Коя беше тази жена, способна да отвърне с цитат от любовната песен на Хардаял? На следващата сутрин, докато отиваше в кантората, някаква старица подхвърли един пакет в кабриолета му. Вътре имаше счупена половинка от стъклена гривна, кърваво-червен цвят от тхак звезда, щипка пхуса, иначе казано, сламена плява и 11 орехчета кардамон. Пакетът беше вид писмо, но не грубо, прямо послание, а шифровано любовно обяснение. Звезда тхак, хлебно дърво. Както ви казах, Треджего знаеше прекалено много за тези неща. Англичанин не би трябвало да разбере тънкия код на предметите в писмото. Но Треджего извади всичко върху бюрото си и започна да превежда. Счупената гривна в цяла Индия означава вдовица, защото умрели съпругът, всички накити по китките трябва да се разчупят. Цвят от тхак може да символизира желание, ела, пише или опасност, в зависимост от предметите, с които се съчетава. Един кардамонов орех значи ревност, но ако в комбинацията има няколко еднакви символа, те променят своя специален смисъл и просто определят времето, или събрани с благоуханни трави и шафран, мястото на срещата. Така че посланието гласеше горе-долу следното, вдовица, цветът от тхак и пхуса, 11 часа. Треджего се досети, че ключът към шифъра е пхусата. Предметните послания не могат да се разчитат без интуиция, тъй че пхусата трябваше да му напомни за дола Амихнатхи помията, за прозореца с решетка, иззад който е дошъл пакетът, и че изпратилата го е вдовица. Тъй че, една вдовица от дола, където в задънената улица изхвърлят пхуса, те очаква в 11 часа. Треджего изхвърли буклука в камината и се разсмя. Той добре знаеше, че на изток мъжете не отиват на любовна среща под прозорци в 11 сутринта, а жените не си уговарят такива срещи седмица предварително. Затова към 11 вечерта отиде в дола Амирнатх, нахлузил бурка звезда, под която не може да се различи мъжко или женско телосложение. Точно когато градските камбани известяваха 11 часа, нежно гласче зад решетката запя любовната песен на Хардаял, стиховете, с които патанската девойка моли Хардаял да се върне. На местния диалект тази песен звучи прекрасно, но в превод се губи жалостивата нотка. Все пак до някъде гласи следното. Звезда бурка, на метало. На покрива сама към севера се взирам. Светкавици секат небето с тежък гръм. Стъпките ти мъжки душата ми намират. Върни се, мой любими, или мъртва съм. Отдолу, по земята, нощта с стръв приижда, и робският керван изтлява в своя сън. Сред пленниците твой аз себе си не виждам. Върни се, мой любими, или мъртва съм. От мащехата стара не мога да се скрия. Килия този дом е, а смях звъни навън. Тъгата ми е хляба, вода от сълзи пия. Върни се, мой любими, или мъртва съм. Гласът замлъкна, Треджего се приближи много близо до решетката и прошепна, тук съм. Бишеша се оказа много красива. Тази нощ бе начало на такива удивителни неща, на такъв безумен двойствен живот, че днес Треджего понякога го обземат съмнения, да не би пък всичко да е било сън.
Бишеша или старата слугиня, подхвърлила писмото, отместиха решетката от кирпичената стена, тъй че в прозореца се образува отвор, достатъчен да се промъкне добре трениран мъж. Денем Треджего изпълняваше своите служебни задължения в кантората, или обличаше официалния костюм, посещаваше дамите от своето обкръжение и се чудеше дали те щяха да продължат да го канят, ако знаят за бедната малка Бишеша. Нощем, когато градът потъваше в сън, тръгваше на пътешествие с мирисаната бурка, внимателно преминаваше квартала Джитхамеджи, бързо се шмугваше в долу Амирнатх сред глухите стени и спящите биволи. На финала беше Бишеша и дълбокото, равно дишане на старите слугини, които спяха от другата страна на вратата към малката стайчка, дадена от Дурга Чаран за дъщерята на сестра му. Кой е Дурга Чаран и с какво се занимава, Треджего не си направи труд да попита, нито пък се сещаше защо никой още не го е открил и заклал, докато не дойде краят на това безумие, а малката Бишеша. Но да не избързваме. Бишеша беше неизчерпаем извор на щастие за Треджего. Невинна като птичка небесна тя така коментираше слуховете от външния свят, които достигаха до стайчката й, че забавляваше Треджего не по-малко отколкото с усилието си да произнесе малкото му име Кристофър. С първата сричка въобще не успяваше да се справи и правеше смешни жестове с малките си розови ръце, сякаш искаше да отхвърли името някъде много далеч. А същевременно, заставайки на колене пред Треджего, го питаше, съвсем като англичанка, сигурен ли е, че наистина я обича. Треджего се кълнеше, че му е по-скъпа от всяко друго човешко същество. Което беше истина. Мина месец от началото на това безумие и грижите в другия му живот задължиха Треджего да прояви специално внимание към една позната дама. Повярвайте, подобни случки са чудесна храна за клюки не само сред съотечественици, но и сред поне няколко стотин местни жители. Треджего бе принуден да се разхожда с тази дама, да разговаря с нея пред подвижната сцена за оркестъра в парка, и два или три пъти сподели кабриолета й. Дори за миг през главата му не минаваше мисълта, че това може да повлияе по някакъв начин на неговия таен живот, който му бе изключително скъп. Но новината се понесе от уста на уста и по древния, необясним и невероятен начин, стигна до слугинята на Бишеша, а от нея, до самата Бишеша. Детето до такава степен се притесни, че не можеше да си върши домакинската работа и жената на Дурга Чаран на пердаши за назидание. Седмица по-късно Бишеша обвини Треджего в изневяра. Тя не умееше да се прикрива и си каза всичко направо. Треджего се разсмя и Бишеша тупна ядно с кръче, кръче като цвят на карамфил, тъй малко, че можеше да се побере в мъжка длан. Много от писанията за ориенталската страст и чувственост са преувеличени от втора ръка при разкази, но все пак има нещо вярно. Когато един англичанин усети върху себе си тази емоционалност, тя го разтърсва изцяло. Бишеша беснееше от ярост и накрая заплаши, че ще се самоубие, ако Треджего не скъса незабавно с чуждоземната Мемсахиб, застанала между тях. Треджего се опита да обясни и да й покаже как гледат на запад на подобни взаимоотношения. Бишеша вирна гордо глава и просто каза. Да, не разбирам. Зная само това, ти стана за мен по-скъп от живота ми, Сахиб. И това не е на добро. Ти си англичанин. Аз съм само едно черно момиче, кожата й беше по-бляскава от златото в монетния двор, вдовица на черен мъж. Тук Бишеша изхлипа и добави, но, кълна се във всичко свято, аз те обичам. Каквото и да се случи с мен, ти няма да пострадаш. Треджего спореше с нея и се опитваше да я успокои, но необяснимото според него вълнение не преминаваше. Нищо не бе в състояние да я умилостиви, тя настояваше, че отношенията им трябва незабавно да се прекратят. А той да си тръгва веднага. И той си тръгна. Преди да се измъкне през прозореца, Бишеша два пъти го целуна по челото, и Треджего извървя обратния път към дома си дълбоко замислен. Мина седмица, след нея втора и трета, Бишеша сякаш бе потънала в дън земя. Треджего реши, че раздялата се е проточила твърде дълго, за пети път през последните три седмици посети долу Амирнатх с надеждата, че този път неговият повик ще бъде чут. Надеждите му се сбъднаха. Беше новолуние, един студен лъч светлина прокара пътека през задънената улица и спря върху решетката, която се открехна в отговор на почукването му. От мрака изпълваха ръцете на Бишеша. Китките им бяха отсечени и раните бяха почти зараснали вече. Бишеша сложи глава върху отсечените си ръце и се разрида.
В този миг някой в дома изрева като див звяр и към завития в бурката си Треджего полетя нещо остро, нож, меч или копие. Острието мина край Треджего и само засегна някакъв мускул по край стомаха, от което Треджего леко накуцваше до края на дните си. Решетката се върна на мястото си. И домът сякаш замря, единствено лунната светлина продължаваше да се спуска по черните стени надолу Амирнатх. Бесен, мятащ се като безумен сред тези безмилостни стени, Треджего се опомни чак на разсъмване. Беше дошъл неизвестно как до реката. Свали бурката и се прибра гологлав у дома си. Какво бе предизвикало трагедията, дали би Шеша сама, в порив на безпричинно отчаяние, бе признала всичко, или я бяха принудили чрез мъчения, знаеше ли Дургачаран името му и какво стана по-нататък с Бишеша, Треджего и не разбра. Случилото се беше ужасяващо и споменът за него измъчваше Треджего по цели нощи. Важен бе и факта, че Треджего не узна къде е главният вход към дома на Дургачаран. Може би бе в общ за няколко къщи двор, а може би бе скрит зад някоя врата на Бастиджит Хамеджи. Треджего нямаше представа. Не можеше да си върне Бишеша, бедната, малка Бишеша, обратно. Той я загуби в град, където всеки мъж охранява зорко своя дом и самите домове са еднакви като гробове. А за решетеното прозорче отдавна е зазидано. Но Треджего продължава да бъде внимателен към дамите и има репутацията на изключително порядъчен човек. Нищо не го отличава от останалите хора, освен дето леко накуцва, повредил си е дясното сухожилие по време на езда. Лиспет, любовта под кръст умря. Тези ваши богове? По-безмилостни са те от зверове. Три в един. Един в три. Не е за нас. При моите богове се връщам аз. При тях ще съществувам. И смирен, и бос. А не при вашата света троица, и студенокръвния Христос. Новопокръстеният. Тя беше дъщеря на планинеца Соно и неговата съпруга Джаде. Една година майсовата реколта беше слаба, а две мечки прекараха нощта в единственото им маково поле над долината Сътлич звезда 1 близо до Котгарх звезда 2. Ето защо през зимата те приеха християнството и занесоха дъщеря си в мисията да я кръстят. Пасторът в Котгарх и даде име Елизабет, Лиспет бе най-доброто произношение на езика Пахари звезда 3. Звезда 1 Сътлич, река в Пенджаб. Приток на Инд. Звезда 2 Котгарх, селище на стотина километра от Симла. Звезда 3 Пахари, народност от западната част на Хималаите. После в долината избухна холера и отнесе Соно и Джаде в по-добрия свят. Лиспет стана половин слугиня, половин компаньонка на жената в Котгархския пастор. Беше малко след царуването на моравските братя-мисионери, но пасторът все още се водеше господарят на северните планини. Дали християнската религия помогна на Лиспет, или нейните езически богове се оказаха добри орисници, но тя растеше истинска красавица. А когато девойка от планините е красавица, си струва да се изминат 50 мили по отвратителния път само и само да й се хвърли един поглед. Лиспет имаше античен профил, от тези, които виждаме тъй често на картина и тъй рядко в живота, кожа с цвят на слонова кост и бе твърде висока за расата си. Очите й блестяха със спокойно великолепие и ако не бе отвратителната рокля обшита с маниста, нещо като униформа за мисията, при случайна среща в гората човек би помислил, че богинята Диана е излязла на лов. Лиспет лесно се приспособяваше към догмите на християнството и когато стана жена, не се отказа от него, както обикновено постъпваха девойките от планините. Съплеменниците я мразеха, защото тя се е превърнала, повтаряха те, в мемсахиб, и защото се миеше всеки ден. От друга страна, жената на пастора не знаеше как да се държи с нея. Не бе съвсем правилно да принуждаваш величествена богиня, 5 фута и 10 инча на ръст, да мие чинии и почиства тенджери. Ето защо Лиспет играеше с децата на пастора, посещаваше неделното училище, поглъщаше всички книги в къщата, които й попадаха, и ставаше все по-красива и по-красива, точно като в приказките. Жената на пастора повтаряше, че момичето трябва да отиде в Симла и да си потърси някаква прилична работа, гувернантка, примерно. Но Лиспет не искаше да си търси прилична работа. Тя беше щастлива там, където живееше. Когато пътешественици, а в онези години те не бяха много, посещаваха Котгарх, Лиспет се заключваше в стаята си, уплашена, че могат да я отведат в Симла или някъде другаде из непознатия свят. Веднъж, няколко месеца след като навърши 17, Лиспет излезе на разходка.
Тя не се разхождаше като английските дами, с кабриолет, миля две и обратно. Тя вървеше 20-30 мили по време на разходките си и прекосяваше околностите на Котгарх, чак до Нарканда звезда. Този път обаче се върна много след залез слънце и носеше нещо тежко в ръцете си. Жената на пастора дремеше в гостната, когато Лиспет влетя едва дишайки, изтощена от товара. Постави го на дивана и рече просто: «Звезда Нарканда, селище в Хималаите. Това е моят съпруг. Намерих го по пътя към Баги звезда. Той се е ударил. Ще му помогнем да се оправи и когато оздравее напълно, мъжът ви ще ни венчае. Звезда Баги, градче в Пакистан». Това беше първият случай, в който Лиспет демонстрира своите схващания за брака, и жената на пастора за малко да се шокира. Все пак в началото трябваше да се погрижат за мъжа на дивана. Той беше млад англичанин с пукната глава. Лиспет съобщи, че го е намерила в подножието на планината и го е пренесла до мисията. Беше в безсъзнание и дишаше тежко. Сложиха го по-удобно в легло и пасторът, който имаше някакви медицински познания, превърза раната му. Лиспет чакаше зад вратата, ако се наложи да я повикат. Тя обясни и на пастора, че смята да се омъжи за този мъж. Пасторът и жена му с строг глас и още по-строги лица и обясниха защо поведението й е безкрайно неприлично. Лиспет ги изслуша спокойно и повтори същите думи. Очевидно за християнството ще бъде необходимо още много време да изкорени у жителите на изтока подобни варварски инстинкти като любов от пръв поглед. Лиспет не можеше да проумее защо трябва да мълчи, щом е открила мъж, достоен за преклонение. Освен това не искаше да я отдалечават от него. Тя щеше да се грижи за англичанина, докато той се оправи достатъчно, за да се ожени за нея. Ето каква беше простичката и философия. След като прекара две седмици с лека температура заради възпалението на раната, англичанинът започна да се оправя. Той благодари на пастора и неговата съпруга, и на Лиспет, особено на Лиспет, за тяхната доброта. Източен пътешественик, така се нарече той в онези години, източното параходство не бе популярно и понятието турист не съществуваше, и беше дошъл до планините на Симла от Дехрадан звезда да събира растения и пеперуди. Ето защо никой в Симла не го познаваше. Предполагаше, че се е подхлъзнал от скалите в опит да стигне папрата, поникнал върху един изгнил ствол, и че колите, които го придружавали, откраднали багажа му и изчезнали. Съобщи, че ще се върне в Симла веднага, щом укрепне. Желанието му да се катери по планините, се бе изпарило. Звезда Дехрадан, град в Хималаите. Той не проявяваше голямо желание да тръгне, а и силите му се възстановяваха бавно. Лиспет не искаше да слуша никакви съвети от пастора и жена му, ето защо жена му се принуди да разкаже на англичанина какви намерения витаят в главата на Лиспет. Той се насмя от сърце и отбеляза, че това е много мило и романтично, планинска идилия, но, тъй като е сгоден в Англия, няма за какво да се говори. Разбира се, той обеща да се държи като джентълмен. И удържа на думата си. Но все пак откри, че е изключително приятно да общува с Лиспет, да се разхожда с Лиспет, да й шепне мили думи и да я нарича с нежни имена, докато събираше сили да отпътува. Всичко това не значеше абсолютно нищо за него и безкрайно много за Лиспет. Тя беше много щастлива, защото бе намерила мъж, достоен за любовта й. Дивачка по природа, тя не се опитваше да крие чувствата си, и англичанинът беше поласкан. Когато напусна мисията, Лиспет го придружи чак до Нарканда, много обезпокоена и потисната. Съпругата на пастора, която, като истинска християнка, се отвръщаваше от сцени и скандали, а Лиспет бе станала абсолютно неуправляема, помоли англичанина да обещае на девойката, че ще се върне и ще се ожени за нея. Виждате ли, тя е още дете и, боя се, в душата си е езичница. Обобщи жената на пастора. Така че през целия път, 12 мили, нагоре по хълмовете, англичанинът, обгърнал Лиспет за талията, я уверяваше, че ще се завърне и ще се ожени за нея, и Лиспет го караше да повтаря обещанието си отново и отново. Разделиха се при наркантския хребет и тя плака, докато той не се изгуби от погледа и след първия завой към Матиани. След това изтри сълзите си, върна се в Котгарх и съобщи на жената на пастора. Той ще се върне и ще се ожени за мен. Отиде при своя народ да им го каже. И жената на пастора утешаваше Лиспет, като повтаряше: «Да, да, той ще се върне». След като изтекоха два месеца, Лиспет започна да става нетърпелива. Затова и казаха, че англичанинът е заминал по море за Англия.
Тя знаеше къде се намира Англия, защото бе чела популярни книжки по география, но, естествено, нямаше и представа какво представлява морето, все пак бе израснала сред планини. В къщата имаше стара географска карта, ребус. Лиспет бе играла с нея като дете. Намери картата отново, лягаше с нея вечер и тихичко плачеше в опитите си да си представи къде е нейният англичанин. Тя нямаше и понятие от разстояния и параходи, така че догадките й бяха твърде далеч от реалността. Но дори да бяха безупречно точни, това нямаше да промени нищо, защото англичанинът въобще не мислеше да се връща в Кодгарх, за да се ожени за момиче от планините. Той напълно забрави Лиспет, докато ловеше пеперуди в Асам Звезда. По-късно написа книга за изтока. Името на Лиспет не се споменаваше в нея. Звезда Асам, щат в днешна Индия. Към края на третия месец Лиспет тръгна всеки ден на разходка до Нарканда да съзерцава дали нейният англичанин няма да се появи по пътя. Разходките сякаш и носеха успокоение и жената на пастора, виждайки я по-щастлива, помисли, че е започнала да се излекува от варварските си и твърде неделикатни влечения. Но след време ходенето престана да освежава Лиспет и тя стана много раздразнителна. Жената на пастора реши, че е настъпило времето да обясни истинското положение на нещата. Че англичанинът е обещал да се ожени за нея само за да я успокои, но всъщност не е имал такова намерение. Че е много неправилно и неприлично от страна на Лиспет да се стреми към брак с човек, бял и англичанин, при това от високо потекло, да не говорим, че той е бил сгоден за бяла девойка. Лиспет отговори, че това е невъзможно, нали англичанинът ти каза, че я обича, а и самата тя, жената на пастора, повтаряше, че той ще се върне. Не е възможно и неговите, и вашите думи да не са истина, повтаряше тя. Нали? Ние говорихме така, за да те успокоим, дете, отвърна жената на пастора. Значи сте ме лъгали, каза Лиспет. И вие, и той. Жената на пастора наведе глава и не каза нищо. Лиспет също мълча известно време. После излезе от мисията и от долината и се върна облечена в типичните дрехи за хималайските жени, невероятно мръсни. Липсваха единствено обеците на носа и ушите. Косите си бе сплела според езическия планински обичай на дълга плитка с черна прежда. Връщам се при моя народ, каза тя. Вие убихте Лиспет. Остана единствено дъщерята на старата Джаде. Дъщеря на пахари и слугиня на Таркадеви звезда. Вие, англичаните, всички сте лъжци. Звезда Таркадеви, или по-правилно Тарадеви, индуска богиня. И докато съпругата на пастора се съвземе от шока, предизвикан с изявлението, че Лиспет се връща към боговете на своите прадеди, девойката изчезна и никога повече не се появи в мисията. Тя се приобщи към своите скарани с хигиената братя и сестри с такава дива страст, сякаш искаше да си върне за годините, през които се бе отчуждила. Скоро се омъжи за дървосекач, който редовно я биеше според обичая на пахари, и красотата й бързо повехна. Постъпките на тези диваци си остават абсолютно необясними, повтаряше жената на пастора, според мен дълбоко в душата си Лиспет беше езичница. Но ако приемем факта, че Лиспет бе приета в лоното на англиканската църква в зрялата възраст от 5 седмици, подобни изявления не повишаваха авторитета на пасторската съпруга. Лиспет доживя до дълбока старост. Тя запази превъзходното си английско произношение, а когато беше достатъчно пияна, можеше да я убедят да разказва за първата си любов. И беше много трудно да се повярва, че това сбръчкано, прегърбено същество с мътен поглед, което приличаше повече на сноп избелели парцали, отколкото на човек, е някогашната Лиспет от мисията в Кодгарх. Джорджи Порджи звезда. Звезда в разказа става въпрос за третата англо-бирманска война през 1885 година, след която Бирма става част от Британската империя. Джорджи Порджи, ей сладкиш! Девойките разплакваш, я се виж! А когато те излязат на пазар, бягаш с всички сили без товар? Ако поддържате мнението, че човек не бива да влиза рано сутрин в собствената си гостна, докато слугинята нарежда и бърше праха, не забравяйте, че понятията за добро и зло, приети от цивилизованите хора, които ядат в порцеланови сервизи и носят кутийка с визитни картички, са неприложими в изграждаща се държава.
Когато мястото е подготвено и черноработниците, изпратени по-рано, свършат своето, тогава цивилизованите могат да пристигат и да поставят в пътническите си съндъци светските привички, десетте Божи заповеди и останалите формални изисквания. Там, където едва си пробиват път законите на Нейно Величество, е неразумно да очаквате изпълнението на други, странични предписания. Не бива да съдим хората, които вървят пред колесницата на реда и приличието и прокарват пътища през джунглите, по същия начин, по който преценяваме оградилите се в своите домове крепости кариеристи. Не беше тъй отдавна времето, когато законите на Нейно Величество достигаха само няколко мили след селцето Таемио на реката Иравади Звезда. До там стигаше и общественото мнение, не много силно, но достатъчно да държи хората в рамките на приличието. Когато правителството настоя, че законите на кралицата трябва да се изкачат до Бамой китайската граница, войниците получиха заповед и някои хора с вечен стремеж да бъдат малко преди настъплението на цивилизацията, тръгнаха с войските. Това бяха хора, не издържали ни един изпит в живота си и твърде праволинейни, за да им бъде предоставено бюро в провинциалните администрации. Върховното управление бързаше да затвори в заповеди и наставления и Нова Бирма, като приближи живота там към безцветното средно индийско ниво. Но все пак имаше един кратък период, през който силните мъже бяха изключително необходими и им бе предоставен простор за инициативи. Звезда Иравади, най-голямата река в Бирма. Сред тези предтечи на цивилизацията беше и някой си Джорджи Порджи, признат от всички, които го познаваха, засилен мъж. Когато дойде заповедта да се пресече границата, той заемаше някаква служба в Долна Бирма, а приятелите му го наричаха Джорджи Порджи, защото умееше като бирманец да пее популярната местна песен, чието първи строфи звучаха като Джорджи Порджи. Повечето мъже били в Бирма знаеха песента. А там се казваше «Пуф, пуф, пуф, тежко корабче». Джорджи я пееше под акомпанимента на банджото си, а слушателите му крещяха от възбуда и можеха да бъдат чути в дънгорите тикови. Той стигна Горна Бирма, човек, който не вярваше нито в Бога, нито в дявола, но знаеше как да накара околните да го уважават и да изпълнява оная смесица от полувоенни, полуцивилни задължения, които трябваше да владеят всички в онези дни. Вършеше работата си в кантората и от време на време забавляваше измъчените от треска офицери, оставени на неговия пост от наказателния отряд. Самият той също си падаше по наказателните акции, все пак земята димеше и всеки миг беше готова да пламне. Той се наслаждаваше на подобни сблъсъци, но на бандитите не им беше толкова весело. Всички чиновници, които се срещаха с него, споделяха мнението, че Джорджи Порджи е ценен кадър, способен да се справя в трудни ситуации, а тази вяра му даваше възможност да действа напълно свободно, според своите разбирания. Минаха няколко месеца и той почувства самота, почувства нужда от компания и духовна близост. Законите на Нейно Величество едва-едва си пробиваха път, а общественото мнение, което има по-голяма тежест от тях, още не бе пристигнало. Но съществуваше местен обичай, позволяващ на бели мъже да взимат срещу определено възнаграждение дъщерите на Хет и Звезда. Подобен брак не бе обвързващ като церемонията Никах Звезда-Звезда сред мохамеданите, но съпругите бяха изключително полезни. Звезда Хети, според Библията на юдеите, се е разрешавало да се женят за жени от друг, чужд народ. Звезда-Звезда Никах, което пък според Корана е забранено. Когато нашите войски се върнат от Бирма, те ще донесат и поговорката грижовна като бирманска жена, а изтънчените английски дами ще се чудят какво ли може да означава това. Старейшината на най-близкото до поста на Джорджи Порджи село имаше приятна на вид дъщеря, която видя Джорджи Порджи и независимо от голямото разстояние се влюби в него. Когато тръгна слухът, че англичанинът с тежката ръка, който живее в каменния дом, търси стопанка, старейшината дойде при него и обясни, че за 500 рупии ще му повери дъщеря си да живее при него с чест, уважение и уют, и да я облича в красиви дрехи, според обичая на страната. Сделката бе сключена веднага и Джорджи Порджи не съжали никога. Той бързо свикна с факта,
че разхвърлената му ергенска квартира стана подредена и удобна, разноските му по дома намаляха наполовина, а самият бе обграден с внимание и преклонение от новата стопанка, която седеше на масата му и пееше, докато се хранеше, а през останалото време ръководеше мадраските му слуги. С една дума беше най-милата, най-жизнената, най-преданата и най-очарователната съпруга, за която би могъл да мечта и най-придирчивият ерген. Познавачите твърдят, че няма на света по-добри съпруги и домакини от бирманките. Когато поредният британски отряд поемаше по пътеките на войната, младият лейтенант бе посрещен в къщата на Джорджи Порджи от приветлива жена, към която той се обръщаше с цялото си внимание и уважение, на което бе способен. На следващото утро лейтенантът навлизаше в джунглата начало на своя отряд, но споменът за чудесния обяд и приятната стопанка го караше да завижда на Джорджи Порджи с цялото си сърце. Самият той имаше годеница в родината и според собствените му разбирания не можеше да. Истинското име на бирманската съпруга на Джорджи Порджи беше непроизносимо, но той набързо я кръсти Джорджина и този недостатък беше поправен. Тъй като живееше в постоянен уют и нежни грижи, Джорджи Порджи прие, че 500 рупии никога не са били плащани за нещо по-полезно. След 3 месеца семейен живот блестяща идея го порази. Значи бракът, истинският английски брак, не е чак толкова лошо нещо. Ако бе тъй приятно да се живее на края на света, с тази бирманска девойка, която пушеше дебели цигари, колко ли по-приятно щеше да бъде да се живее с истинска английска леди, която не помирисва цигари и свири не на банджо, а на истинско пиано. Освен това той изпитваше желание да се завърне сред своите, да чуе пак голям оркестър, да почувства как би се променил, ако облече отново костюм. Въобще женитбата изглеждаше доста добра перспектива. Обмисляше идеята вечер, когато Джорджина му пееше или го питаше защо е толкова мълчалив, да не би да е сторила нещо, с което да го е засегнала. Потънал в мисли, той пушеше, а докато гледаше Джорджина, която във въображението му се превръщаше в руса, весела и грижовна английска девойка с падащи върху челото и коси. И само в крайен случай, с цигара в устните. Но разбира се не с огромната дебела бирманска цигара, каквато пушеше Джорджина. Щеше да си вземе за жена госпожица с очите на Джорджина. Въобще много приличаща на нея. Но не напълно. Някои черти на Джорджина трябваше да изчезнат. След което той се облягаше назад и с наслада поемаше дълбоко тютюневия дим. Трябваше да вкуси насладите на брака. С помощта на Джорджина бе спестил малко пари и му се полагаше 6-месечен отпуск. «Виж какво, красавице моя», каза и той, «трябва през следващите 3 месеца да спестим повече пари. Нужни са ми». Това беше пряк упрек към домакинските умения, с които тя така се гордееше, но щом нейния бог се нуждаеше от пари, тя ще направи всичко, на което е способна. «Искаш пари?» попита с лек смях. «Аз съм спестила пари. Виж». Отиде до своята стая и донесе кесийка с рупии. «Отделях всеки път по-малко от това, което ти ми даваше. Погледни. 107 рупии. Нима ти трябват повече от 107 рупии. Вземи ги. За мен ще бъде удоволствие да ти помогна с тях». Тя ги изсипа върху масата и ги побутна към него с бързите си, жълти пръстчета. Повече Джорджи Порджи не повдигна въпроса за икономии. 3 месеца по-късно, след няколко изпратени и няколко получени таинствени писма, които Джорджина не разбра и за това намрази, Джорджи Порджи каза, че заминава, а тя трябва да се прибере в бащиния си дом и да живее там. Джорджина заплака. Тя беше готова да върви със своя бог дори на края на света. Защо трябваше да се разделят? Тя го обичаше. «Отивам само до Рангун звезда», обясни Джорджи Порджи. «Ще се върна след месец, но ще бъде по-безопасно да живееш при баща си. Ще ти оставя 200 рупии. Звезда Рангун, столица на Бирма. Ако ще отсъстваш само месец, защо са ми 200? 50 са повече от достатъчно. Не, тук се крие нещо лошо. Не тръгвай или поне ме вземи с себе си». Джорджи Порджи не обича да си спомня и до днес за тази сцена. Най-после успя да се измъкне от Джорджина срещу 75 рупии. Тя не искаше да приеме повече. След което с парахода и влака стигна до Рангун. Таинствената размяна на писма му бе донесла 6-месечния отпуск. Бягството и усещането, че извършва предателство, му причиняваше мъка, но едва големият параход се изгуби в безграничната синева, всичко започна да изглежда много по-просто.
Лицето на Джорджина, каменният дом, нощните нападения на ревящите бандити, стонът и агонията на първия човек, когато бе убил със собствените си ръце, и стотици други много по-интимни спомени започнаха да избледняват в съзнанието му, а образът на приближаващата се Англия го завладя напълно. Параходът бе пълен с хора като него, мили, весели младежи, отпътували в отпуск, изтръскали от себе си прахта и потта на Горна Бирма и безгрижни като ученици. Те помогнаха на Джорджи Порджи да забрави. После дойде Англия със своя лукс, уют и благопристойност и Джорджи Порджи ходеше по улицата като на сън, слушаше звука от крачките си по паважа и направо не можеше да повярва, че здравомислещият човек е в състояние да напусне столицата. Той вкусваше насладите на отпуската и ги приемаше като награда за всичките си мъки в службата. Съдбата му предостави нов и много приятен дар. Пълното очарование на традиционното английско ухажване, съвсем различно от безсрамните романи на изтока, където половината население се обзалага за изхода на връзката, а другата половина предвкусва скандала, който ще вдигне госпожа Едикоя си. Момичето беше прекрасно, лятото, съвършено, имението близо до Петълуърд, обширно, а наоколо се простираха пурпурни тръстикови полета и големи пазбища за дълги разходки. Джорджи Порджи чувстваше, че животът му най-после е придобил смисъл и, напълно в реда на нещата, попита девойката били споделила бъдещия му живот в Индия. Тя, неопитна и мечтателка, бе готова да го последва. Този път не му се налагаше да сключва сделка с селския старейшина. Но последва типична английска сватба с солидно изглеждащ татко и ридаеща мама, шафер в ярък виолетов костюм и снежно-бяла риза и шест чипоноси девици от неделното училище, които обсипаха с рози пътя между фамилните гробници и църковните порти. Местният вестник описа церемонията с подробности, дори пълният текст на псалмите. Причината между другото беше, че редакцията изпитваше глад за материали. Изкараха един месец в Айлендейл, а маминка след това отпрати единствената си дъщеря с потоци сълзи на парахода за Индия, като я повери на съпруга и Джорджи Порджи. Без съмнение Джорджи Порджи обожаваше младата си жена, а тя вярваше, че се е омъжила за най-добрия и най-великия между мъжете. Когато се появи в Бомбай, той счете за свой дълг да потърси по-добро място заради присъствието на съпругата си. Понеже бе доказал себе си в Бирма и получи добри препоръки, молбата му бе почти напълно удовлетворена, изпратиха го на място, което ще наречем Сутейн. Беше разположено на няколко хълма и официално го отбелязваха като санаториума, заради това, че санитарната помощ по тези места никаква я нямаше. Джорджи Порджи се засели там и бързо установи, че семейният живот много му подхожда. Той не се удивляваше или възторгваше като повечето младоженци, че всяка сутрин богинята сяда срещу него на масата за закуска, та това беше най-естественото нещо на света. Както казват американците, виждал съм такова нещо и преди. Сравняваше достоинствата на сегашната си съпруга Грейс Джорджина и все повече и повече се убеждаваше, че не е сбъркал. Но нямаше мир и спокойствие от другата страна на Бенгалския залив под тиковите дървета, където Джорджина живееше в бащината си къща и очакваше завръщането на своя Джорджи Порджи. Старейшината беше възрастен и помнеше войната от 51-а година звезда. Живял бе в Рангун тогава и назнайваше нещичко за характера на кулахите звезда-звезда. Седнал пред входа на своята къща, той преподаваше философията на живота на своята Джорджина, с което въобще не я утешаваше. Звезда Втората англо-бирманска война. Звезда-звезда кулахи, чужденци. Бедата бе в това, че тя обичаше Джорджи Порджи както френската девойка от английските учебници по история обичала свещеника, чиято глава отсекли кралските драгуни. Един ден тя изчезна от селото с всичките пари, които Джорджи Порджи й бе оставил и с няколкото английски думи, запомнени след уроците на същия този мъж. Старейшината отначало побесня, но когато запали дебелата бирманска цигара, се успокои и направи неприятни заключения за целия женски род. Джорджина се отправи да търси Джорджи Порджи, който може би беше в Рангун, а може би и отвъд морето, а може би и мъртъв, тя нямаше никаква представа. Късметът ти се усмихна. Стар Сикх, който бе служил като полицай, и каза, че Джорджи Порджи е заминал с парахода през морето. Тя купи билет за четвърта класа и запази в тайна целта на пътуването си до Калкута. В Индия следите й се губят за 6 седмици и никой не знае през какви мъки и неприятности е преминала.
Появи се отново на 400 мили северно от Калкута, отслабнала, изтощена, но упорита в своя път на север в търсене на Джорджи Порджи. Тя не разбираше местния език, но Индия е страна на безкрайното милосърдие и по целия главен път все се намираше добра жена да я нахрани. У нея се затвърдило убеждението, че Джорджи Порджи е там, където свършва този безкраен път. Възможно бе да бе срещнала някой сипай, който го познаваше от Бирма, но никой не знаеше със сигурност. Най-после тя попадна сред един полк, който бе на учение и позна младия лейтенант, който бе гостувал у дома на Джорджи Порджи в онези далечни дни, белязани слова на бирманските бандити. Мнозина се смяха, когато Джорджи нападна в краката му и заплака. Но когато разказа своята тъжна история, никой вече не се смееше. Някой предложи да съберат пари и да й помогнат, напълно уместна забележка. Един от офицерите знаеше къде служи Джорджи Порджи, макар да не бе чувал нищо за неговата сватба. Той обясни на Джорджина на къде да върви и тя, изпълнена с радостни надежди, се качи на влака, където изтощените й крака почиваха и сянка падна над опалената й от слънцето глава. Не бе лек пътят по железницата до хълмовете на Сутейн, но тя имаше пари и селяните, които разнасяха скъруци стоки, я качваха при себе си. Това бе почти приказно пътуване. Джорджина повярва, че добрите духове на Бирма я покровителстват. Наистина по върховете бе изключително студено и се разболя от тежка простуда. Поддържаше я обаче вярата, че там, в края на пътя, е Джорджи Порджи, който ще я прегърне и целуне както някога, когато портите на поста се затваряха за през нощта, а вечерята беше сервирана. Джорджина бързаше с все сили и добрите орисници и помогнаха за последен път. При вечер точно преди да влезе в Сутейн, я спря един англичанин. За Бога! Едва каза той стъписан. Какво търсиш тук? Това беше Джилис, служил под ръководството на Джорджи Порджи в Горна Бирма и обитавал съседния пост, в джунглата. Джорджи Порджи го харесваше и настоя да го последва в Сутейн. Пристигнах, отвърна простичко Джорджина. Този път беше безкраен, толкова месеца пътувах. Къде е неговият дом? Джилис задиша тежко. Той познаваше Джорджина от миналото и знаеше, че обясненията няма да помогнат. Жителите на изтока не разбират от обяснения. На тях трябва да им се показва. Ще те заведа до там, отвърна Джилис и поведе Джорджина по тясна пътека сред скалите до голям, красив дом, издигнат на широка платформа сред хълмовете. Лампите в къщата бяха запалени, но пердетата не бяха спуснати. Гледай, нареди Джилис, след като спряха срещу прозорците на гостната. Джорджина вдигна очи и видя Джорджи Порджи и неговата съпруга. Тя прекара ръка през косите си, които бяха израснали, излизаха изпод шапчицата й и падаха върху челото. После опита да поуправи роклята си, но тя бе в такова състояние, че не можеше да се изпъне никога. И се закашля, кашляше лошо след тежката простуда по пътя. Джилис също гледаше, но докато Джорджина не откъсваше поглед от Джорджи Порджи, Джилис фиксираше единствено русата англичанка. Какво смяташ да правиш? Попита той, като държеше Джорджина за всеки случай за китката да не би да се втурне към светлината на лампите. Ще влезеш в къщата и ще разкажеш на тази английска леди, че си живяла с съпруга й? Не, едва чуто отговори Джорджина. Пусни ме. Тръгвам си. Кълна се, че ще си тръгна. И в мига, в който я пусна, потъна в нощта. Бедното създание. Промълви Джилис, докато се спускаше по пътеката. Трябва да й дам някоя рупия да се върне в Бирма. Дяволска ситуация. Този ангел никога нямаше да прости. Както виждате, предаността на Джилис се поддържаше не само от доброто отношение на Джорджи Порджи. Невястата и младоженецът излязоха след вечеря на терасата. Джорджи Порджи трябваше да пуши своята обичайна цигара, а димът не трябваше да вмирисва новите пердета. Какъв е този шум там долу? Попита госпожата. Двамата се заслушаха. Отвърна Джорджи Порджи. Навярно някой местен грубиян бие жена си. Бие. Жена. Си. Какъв ужас! Възкликна младата госпожа. Представи си, че ти набиеш мен. Тя обгърна талията на съпруга си, положи глава на рамото му и се загледа спокойно и блажено към покритата с пелената на облаците долина. Но това беше Джорджина. Сам самичка, тя плачеше до потока, сред камъните, върху които перачките търкат замърсените дрехи. Входната врата към ада, ще кажат, вкуси плода забранен. Но Бог дари ни го. Защо си знае той?
а отговор ще праща до последния ми ден. Камбанен звън, зовящ ме към покой. С отвъден ужас той бие, може би. Последен, погребален ударен дърби. Джинин Джело, имало едно време съпруг, съпруга и трети. Всички били неразумни, но най-неразумна от всички била съпругата. Съпругът би следвало да наблюдава съпругата, която би следвало да избягва третия, който би следвало да си избере собствена съпруга, като отначало я ухажва най-съвестно и пред очите на всички по време на разходките с коне около Джако или обсерваторията. Забележите ли младеж кюнал назад шапката си, да гони побеляло от прах пони с скорост 15 мили в час, за да стигне на време за срещата си с любимата, която ще бъде поласкана от неговото усърдие, ще ви обземе, естествено, симпатия към този младеж. Ще му пожелаете успех в кариерата, неговите материални проблеми ще ви станат близки до сърцето, а в най-тържествения ден ще му подарите щипки за захар или дамско седло, в зависимост от вашата щедрост и вашата банкова сметка. Третият галопираше в подножието на хълмовете, но за да се среща с чуждата жена. А и когато се катереше по тях, го правеше със същата цел. Съпругът беше в долината, той печелеше пари за съпругата, за да купи тя рокли, гривни по 400 рупии и подобни евтини предмети. Той работеше много и всеки ден изпращаше на съпругата си писмо или картичка. Тя му пишеше също всеки ден, за да му признае, че очаква с нетърпение завръщането му. Докато тя пишеше тези приятни слова, третият ги четеше през рамото й и се смееше. След което двамата заедно отиваха до пощата да ги изпратят. Симла е странно място, с странни обичаи. И ако сте живели там най-малко 10 сезона, никога няма да ви осъдят въз основа на косвени доказателства, които съдиите смятат за най-малко достоверни. Поради тези причини, и поради някои други, на които няма смисъл да се спирам, решително отказвам да потвърдя дали отношенията между съпругата и третия прекрачиха границите на приличието, но даже и да са прекрачили, вие би трябвало да имате собствено мнение по този въпрос. Несъмнено това е станало по вина на жената. Тя беше любвеобилна като котенце и на вид, самата невинност. Всъщност, притежаваше мъдростта на преживяното. Беше порочна. Когато маската й падаше, мъжете, зърнали истинското й лице, изтръпваха и бяха готови да се откажат от всичко. Мъжете понякога са много взискателни, а най-малко взискателните от тях са най-дребнави. Симла е ексцентрична по-своему към любовните връзки. Случва се някои контакти, зародили се на място и кристализирали в течение на 5-6 сезона, да бъдат възприяти също тъй уважително както и свещените семейни отношения. Отношението към такива двойки е като към семейства. Наред с тях други връзки, не по-малко продължителни и, очевидно, не по-малко сериозни, не успяват да завоюват официално признаване. Някой случайен флирт не по-дълъг от месец получава статус на подобаваща връзка, а друг, продължаващ цяла година, е постоянно отхвърлен от общественото мнение. И няма писан закон, който да урежда подобни любовни истории. Срещат се хора, към които обществото се отнася удивително толерантно, а към други, до крайност нетърпимо. Съпругата принадлежеше към другите. Ако случайно погледнеше през градинската ограда, съседките незабавно я обвиняваха, че иска да им завлече мъжете. Тя непрекъснато се оплакваше, че не й дават възможност дори да завърже приятелство. Когато в такъв момент вдигнеше до устните си своя голям, бял ръкав и погледнеше изпод вежди, ви се струва, че е жертва на чудовищна несправедливост, че е права тя, а не всички останали жени. Което беше абсурдно, разбира се. Хората наистина не одобряваха нейната връзка с третия, но тя бе така устроена, че не бе в състояние да се наслади на спокойствието, дори ако и го предоставяха. Обгръщаше с ореол на тайнственост и тънка интрижка и най-обикновените си постъпки. След 2 месеца разходки насаме, отначало около Джако, по-късно до обсерваторията, до подножието на Джутога, тъчак до клисурата на Тарадеви, тя призна на третия. Франк, хората говорят, че прекалено дълго време прекарваме заедно, а хората са толкова отвратителни. Третият засука мустаците си и отговори, че добрите хора не бива да обръщат внимание на лошите. Но те не само говорят. Те и пишат. Написали са на моето мъжле, сигурна съм, продължи съпругата, извади от чантата на седлото писмото от съпруга си и го подаде на третия.
Беше искрено писмо, написано от искрен човек, който се потеше в долината в своите памучни панталони и копринена блуза и караше с 200 рупии на месец 850 и спращаше на жена си. Той пишеше как най-вероятно тя не се е досетила колко е необмислено да дава поводи на хората непрекъснато да свързват името и с името на третия, че е твърде наивна, за да разбере колко е опасно това, че той, нейният съпруг, най-малко от всички останали иска да пречи на приятните й разходки и е последният човек на света, който ще я ревнува, но все пак би било по-добре, ако заради него, заради своя съпруг, престане да се среща с третия. Писмото бе изпъстрено с множество приятни за ухото думички и, докато го четеше, третият изпадна във весело настроение. Той и тя така се смееха, че и от 50 ярда се виждаше как над вървящите един до друг коне раменете им се тресат. Не си струва да преразказваме техния разговор. В резултат от него на следващия ден никой не видя съпругата заедно с третия. Те отидоха на гробището, което, по правило, жителите на Симла посещават само официално. Погребенията в Симла, когато свещеникът и оплаквачките вървят, ако вчегът върху раменете на носачите се клати и скърца, са сред най-потискащите зрелища на земята. Особено ако процесията минава по влажния, кален наклон при хотел Радклиф, който лъчите на слънцето не докосват, а планинските потоци се втурват в долината с вопли и стенания. Нормално е гробовете да се посещават от роднини, но в Индия нас тъй често ни местят от място на място, така че към края на втората година около гроба на покойника не остават близки, а само познати, които са прекалено заети с всекидневните си неприятности, че да им остава време да навестят своите бивши колеги. Мисълта да използва гробището като място за срещи, може да се роди единствено в женска глава. Мъжът просто би казал, нека хората си говорят. Да се поразходим по главната улица. Жените са устроени по-различно, особено такива като съпругата. Третият и тя се наслаждаваха един на друг сред гробовете на хора, с които някога бяха прекарвали часове, а, може би, и бяха танцували на баловете. Обикновено носеха със себе си голям конски чул, който разстилаха на тревата и сядаха в левия ъгъл на ниската част от гробището, където старите места почти бяха изравнени с земята, а нови не се копаеха. Във всяко добре уредено индийско гробище поддържат готови 5-6 изкопани дупки, в случай на нещастия или внезапни произшествия. В горния край това бяха най-често детски гробчета. Децата идваха тук от долината отслабнали и болни, за да понесат планинските дъждове или хващаха пневмония, докато Аите Звезда ги водеха на разходка след залез слънце из влажните горички. До военните лагери, естествено, копаят гробове за възрастни, макар все пак всичко да зависи от климата и гъстотата на населението. Звезда Аянт. Бавачка. Веднъж, след като току-що бяха пристигнали на гробището, съпругата и третият видяха как няколко кули очертават земята. Те замеряха гроб за възрастен мъж и третият ги попита дали не се е разболял някой сахиб. Отговориха му, че не знаят, но имат заповед да изкопаят гроб за сахиб. Копайте, каза третият. Ние ще погледаме. Кулите продължиха работата си с лопатите, а съпругата и третият 2 часа разговаряха и наблюдаваха как онези ровят. Единият от кулите, който изхвърляше с кошница пръста, прескочи дупката. Странно. Възкликна третият. Къде ми е пълтото? Какво е странното? Попита съпругата. Студено изведнъж ми стана, сякаш тръпки ме побиха. Защо гледаш това тогава? Рече съпругата. Да си вървим. Третият стоеше при горната част на гроба и дълго се взираше надолу, без да отговори. Най-после рече, като хвърли шепа камъчета във водата. Отвратително е тук. И студено, ужасно студено. Не мисля, че ще дойда повече на гробището. Никак не е забавно да се копаят гробове. Размениха по няколко реплики и стигнаха до съгласие, че гробището не е привлекателно място. Решиха също, че на следващия ден ще минат набързо от тук и ще продължат през Машобърския тунел до Фаго и обратно, защото всички смятаха през този ден да посетят градинското увеселение в ловния парк на вице-краля. Включително и жителите на Машобра. Докато се връщаха по тясната пътека от гробището, конят на третия, изнервен от бавната езда, изведнъж се втурна рязко напред и разтегна сухожилието на задния си крак. Ще се наложи утре да яхна кобилата, рече третият, а тя не търпи нищо по-тежко от юздата си.
Уговориха се да се срещнат на гробището, след като всички досадници от Машобра потеглят за Симла. През нощта се изля истински порой, и когато на следващия ден третият пристигна на уреченото място, забеляза, че в прясно изкопание гроб над твърдата като камък глина се е събрала вода с височина почти 1 фут. Боже, отврат! Възкликна третият. Като си помислиш, че и нас ще ни затворят в дъски и ще ни спуснат в този кладенец. След което тръгнаха за Фаго, кобилата хапеше мундщука и тъй внимателно избираше пътя си, сякаш подковите й бяха от атлас. Слънцето грееше с все сила. Пътят между Машобра и Фаго се нарича Хималайско-тибетски път, но въпреки гръмкото си име почти никъде не надминава ширина 6 фута. А височината, на която се издига от долините, е от 1000 до 2000 фута. Най-после отиваме и в Тибет, жизнерадостно възкликна съпругата, когато се приближиха до Фаго. Тя яздеше от към скалите. В сърцето на Тибет, продължи възторжено третият. Далеч от хората, които говорят простоти, и от ревнивците, които пишат глупави писма. Степ отивам и на края на света. От завоя се появиха няколко коли, които влачеха гради, кобилата, като истинско плашливо създание, отскочи на страна и се изправи на задните си крака. Накрая на света, повтори съпругата и с неописуема нежност хвърли бърз поглед към третия. Той се усмихваше, но преди още да отмести поглед, усмивката застина върху лицето му и се превърна в нервна гримаса, така се хилят хора, които се чувстват неуверени върху седлото. Изглеждаше сякаш кобилата ще падне върху задницата си, ноздрите й се издуха, тя просто не можеше да проумее какво става. Нощният порой беше размекнал хималайско-тибетския път по краищата и земята под копитата й поддаде. «Какво правиш?» извика съпругата. Третият не отвърна нищо. Продължаваше нервно да се хили и пришпори кобилата, която правеше усилия да стъпи върху твърда почва. Започна се борба. «Скачай, Франк, скачай по-бързо!» Закрещя съпругата с все сили. Но третият сякаш бе залепнал към седлото, лицето му побеля и посивя, гледаше я право в очите. Тогава съпругата се наведе към неговата кобила, за да я задържи, но вместо да я улови за юздата, заби пръсти в ноздрите й. Кобилата отметна глава от болка и се строполи надолу с цвилене, а заедно с нея и третият, от чието лице така и не слезе нервната усмивчица. Съпругата чу шумоленето на безброй малки камъчета и на свличаща се пръст и глухият звук от удара на двете тела някъде долу. После всичко утихна и тя започна отново да уговаря Франк да слезе от кобилата и да продължи пеш. Но Франк не й отговаряше. Той лежеше под кобилата си, на 900 фута надолу в пропастта върху смачкани класове майс. Когато завръщащите се от вечерна разходка яздеха по покритата с вечерна мъгла пътека, те срещнаха обезумяла жена върху обезумял кон. Тя се люлееше на седлото към всички посоки на света, очите и устата й бяха широко разтворени, косите й стърчаха и от това главата й наподобяваше рисунките на горгоната медуза звезда. Един от мъжете с риск за живота си спря коня, смъкна от седлото омекналото, отпуснато човешко тяло, постави го да приседне на пейката в очакване на някакво обяснение. Трябваше да се изчака повече от 20 минути, след което жените отведоха пострадалата на дамската рикша. Тя така и не затвори устата си, така и не свали ръкавиците за езда. Звезда Медуза, най-малката, но и най-страшна и единствена смъртна от трите горгони в древногръцката митология. Изобразявали са я с коси змии. Убита е от героя Персей. Съпругата прекара на легло следващите 3 дни, които и без друго бяха дъждовни, така че пропусна погребението на третия. Положиха го във вода с дълбочина 18 дюйма звезда, вместо онези 12, които предизвикваха такова отвращение у него. Звезда Дюйнхол. Мярка за дължина, равна на 2,54 см. Провинциална комедия. Понеже за всяко нещо има време и съдба, защото окаянството на човека е голямо върху него. Еклезиаст Г.Л. 8 Римско, С.Т. 6. Съдбата и правителството на Индия са превърнали поста Кашима звезда в затворите и като страдащите там изгубени души не могат от никого да очакват помощ, пиша този разказ с надеждата, че той ще накара индийското правителство да освободи обитателите му, европейци, и те да се разбягат на където им видят очите. Звезда в този разказ географските названия са измислени. Кашима е оградена като пръстен от всички страни с скалистите до Сехрийски планини.
На пролет тя е обагрена с разцъфналите рози. През лятото розите вехнат и горещи ветрове духат от юг. Есента белите мъгли и пълзящи от към блатата покриват повърхността, сякаш я заливат с вода. Зимата студът натиска към земята всяко младо и нежно създание. От Кашима изгледът към околността е еднообразен, съвършена равнина, заета от пазбища и разорани ниви, които стигат чак до сиво-сините хръстелаци на Досехрийските планини. Няма никакви развлечения освен лов на бекаси и тигри, но тигрите отдавна са прогонени от планинските пещери, където бяха леговищата им, а бекасите прелитаха веднъж годишно. Наркара, 143 мили черен път, е най-близкото селище до Кашима. Но обитателите на Кашима не ходят до Наркара, защото там има само 12 англичани. Те си стоят в пръстена на Досехрийските планини. Цяла Кашима оправдава госпожа Ван Сюитън заради внимателно обмислено желание да не причини зло, но цяла Кашима знае, че тя единствено тя накара останалите да страдат. Знаят го Болт, инженер, госпожа Болт и капитан Карел. Те са членовете на английското общество в Кашима, като изключим майор Ван Сюитън, на когото никой не обръща внимание, и госпожа Ван Сюитън, на която обръщат внимание всички. Имайте предвид, макар че трудно ще възприемете, законите отслабват въздействието си в малки, затворени групи, където общественото мнение не действа. Когато един мъж е абсолютно самотен на някакъв пост, той тръгва по пътищата на злото. Рискът се увеличава в геометрична прогресия, ако добавяме всяка единица от населението до 12, числото на съдебните заседатели. Когато числото 12 е преминато, появява се страхът и породената от него сдържаност. Човешките постъпки стават по-малко импулсивни и оттам, по-малко нелепи. Праисторически мир и спокойствие царуваха в Кашима, преди да пристигне госпожа Ван Сюитън. Тя беше очарователна жена, така казваше всеки на всеки го, и очарова всички до един. Независимо от това, а може би именно за това, съдбата е толкова перверзна, тя се интересуваше само от един мъж, и този мъж беше майор Ван Сюитън. Ако госпожа Ван Сюитън беше грозна и глупава, обществото в Кашима би я разбрало. Но тя беше красива жена с много спокойни сиви очи като планински езера, преди лъчите на слънцето да ги докоснат. Нито един мъж, видял тези очи, не успяваше да обясни какъв тип жена е тя и как трябва да я гледа. Очите го заслепяваха. Жените споделяха помежду си. Тя не изглежда зле, но и пречи непрекъснатото желание да внушава, че е много сериозна. Но нейната сериозност беше естествена. Не бе създала у себе си навика непрекъснато да се усмихва. Тя просто живееше живота и наблюдаваше онези, които се стараеха да го преживеят. На жените това не се харесваше, а мъжете бяха поразени и я боготворяха. Осъзнаваше и дълбоко съжаляваше за злото, което бе донесла на Кашима, но майор Ван Сюитън не можеше да разбере защо госпожа Болт не ги посещава за следобедния чай поне 3 пъти седмично. Когато на един пост живеят само 2 жени, те би трябвало по-често да общуват, повтаряше майор Ван Сюитън. Много, много преди госпожа Ван Сюитън да пристигне по тези отдалечени места, където няма общество и развлечения, Карел откри, че госпожа Болт е единствената жена в света, жената, създадена за него. Не ги осъждайте. Кашима бе на края на света, а пръстенът на Досехрийските планини пазеше тайните отлично. Болт нищо не разбра. Той често отиваше в лагера и прекарваше там 1-2 седмици. Беше студен, тежък човек и нито госпожа Болт, нито Карел изпитваха съжаление към него. В такива дни те притежаваха цяла Кашима и се притежаваха един друг, а самата Кашима им изглеждаше като райската градина. Когато Болт се завръщаше от своите пътувания, удряше Карел свойски по гърба и го наричаше стари приятелю. И тримата обядваха заедно. Кашима беше център на световното щастие, а съдът Господен изглеждаше почти толкова далече, колкото Наркара или железопътната линия, която се спускаше към морето. Но правителството изпрати майор Ван Сюитън в Кашима, а с него пристигна и съпругата му. Кашимският етикет е почти същият като на пустинен остров. Когато се появи чуждоземец, всички островитяни слизат до брега, за да го приветстват. Постът се събра на каменната платформа близо до пътя за Наркара и подготви парти за семейство Ван Сюитън. Тази церемония се считаше за официално посрещане и пристигналите бяха приемани като жители на селището с всички права и привилегии.
Когато семейство Ван Сюитън се настани, направи скромно празненство за цяла Кашима и съгласно древния обичай, селището се превърна в техен дом. След което настъпи периодът на дъждовете, когато бе невъзможно да се пътува до лагера, реката Касан заля наркарския път и добитъкът шляпаше до колене в кълта на кръглите като чаши кашимски пасища. Облаците се свлякоха от досехрийските планини и обвиха цялата околност. Към края на дъждовния период Болт промени своите привични навици и започна да се отнася към съпругата си демонстративно ласкаво. Бяха женени от 12 години и промяната порази госпожа Болт, която ненавиждаше съпруга си, както ненавиждат жени, които са видели само добро от своя мъж, и на неговата доброта са отвърнали с пълно пренебрежение. Същевременно тя трябваше да се бори със своето вътрешно безпокойство, охраната на личната си собственост, Карел. Цели 2 месеца дъждът скри до Сехрийските планини и много други неща. Когато той спря, госпожа Болт забеляза, че нейният единствен и неповторим, нейният тет, защото преди, когато Болт беше далеч, тя го наричаше тет, нейният тет се изплъзва от примките на верността. Тази Ван Сюитън ми го отне, каза си госпожа Болт, и когато Болт замина, оплакваше съдбата си, въпреки преувеличената страст на привързаност на тет. Тъгата в Кашима разцъфа също тъй както любовта, защото, с изключението на времето, което си тече, нищо друго не е в състояние да я потуши. Госпожа Болт не сподели своите подозрения с Карел, защото не бе уверена, а характерът й беше такъв, че предприемаше действия единствено при пълна сигурност. За сега тя все още вярваше. Една вечер Болт се върна от дома си, застана на вратата на гостната и се подпря на касата, като дъвчеше края на мустаците си. Госпожа Болт редеше цветя във ваза. Дори в Кашима виреха остатъци от цивилизацията. Женичке, спокойно рече Болт, обичаш ли ме? Ужасно. Отвърна тя със смях. Как можеш да ме питаш? Но аз говоря сериозно, продължи Болт. Обичаш ли ме? Госпожа Болт остави цветята и бързо се обърна. Искаш откровен отговор. Ами, точно за това те питам. Госпожа Болт говори 5 минути с равен, тих глас, произнасяше думите много внимателно, за да не се получат недоразумения. Самсон Звезда, срутил колоните в храма на Газа, е извършил нещо, несравнимо с разрушенията, които една жена върши, когато събаря съзнателно покрива на дома си върху собствената си глава. Нямаше наблизо благоразумна приятелка, която да посъветва госпожа Болт, иначе изключително внимателна съпруга, да си държи езика зад зъбите. Тя нарани Болт дълбоко в сърцето, защото нейното собствено сърце се тързаеше от подозрения към Карел, а и бе измъчена до крайност от напрежението на самотата през дългия дъждовен период. Нейната реч беше подчинена на импровизацията, нямаше цел и план. Изреченията следваха едно след друго и Болт слушаше, все така опрян на касата, пъхнал ръце в джобовете си. Когато госпожа Болт свърши и задиша тежко и носово, преди да избухне в сълзи, той се разсмя, вперил поглед далеч, в досехрийските хълмове. Звезда Самсон, библейски водач на евреите, прочут с силата си, криеща се в дългите му коси. Любимата му, Далила, подкупена от филистимляните, ги отрязва. Пленен, Самсон е откаран в храма на бог Дагон. Той събаря с плещите си колоните на храма и избива враговете си. Това всичко ли е? Каза той. Благодаря, разбираш ли, аз исках просто да зная. Какво възнамеряваш да правиш? Попита жената, хлипайки. Да правя. Нищо. Какво би трябвало да направя? Да убия Карел или да те пратя у дома, или да си взема отпуск, за да подготви развода? До Наркара има 2 дни езда. Той се засмя отново и продължи. Ще ти кажа ти какво можеш да направиш. Можеш да поканиш Карел утре на обед. Не, в четвъртък, за да имаш време да се приготвиш и да избягаш с него. Давам ти дума, че няма да ви последвам. Той сложи шлема си и излезе от стаята. Госпожа Болт остана на мястото си, докато лунната светлина не покри пода, и мисли. Направи под влияние на мига всичко възможно да срути своя дом, но той не падаше. Освен това тя не разбра поведението на съпруга си и се оплаши. Изведнъж проумя безумието на своето ненужно признание и се стори срамно да напише на Карел. Изгубих самообладание и разказах всичко. Съпругът ми каза, че съм свободна да замина с теб. Намери да казва Звезда за четвъртък и след обяда ще отпътуваме. В плана имаше нещо твърде хладнокръвно и това не й хареса.
Затова тя седеше тихо в къщата си и мислеше. Звезда Дакайнт. Двуколка. За обяд Болот се върна от разходката бледен, с уморено и измъчено изражение, и жена му бе притеснена от неговата мъка. Когато безкрайната вечер отиваше към края си, тя взе да мълви някакви слова на разкаяние. Болот сякаш се пробуди от мислите си и каза. Това ли? Не мислех изобщо за него. Между другото, какво отговори Карел на поканата за заминаване? Не съм го виждала, отговори госпожа Болот. За Бога, нима това е краят? Но Болот не я слушаше и тя преглътна останалото. Следващият ден не донесе успокоение за госпожа Болот. Карел не се появяваше, а новият живот, който тя, в петте минути лудост през вчерашната вечер, се опита да построи върху развалините на стария, не изглеждаше особено близо. Болот закуси, посъветва я да наблюдава от верандата как ще хранят арабското и пони, и излезе. Утринта се превърна в мъчение, а към пладне напрежението стана непоносимо. Госпожа Болот не бе в състояние да плаче. Тя изплака сълзите си през нощта, а сега не искаше да стои сама. Може би тази Ван Сюитън ще разговаря с нея, а понеже разговорите облегчават човека, имаше шанс да я олекне в нейно присъствие. Все пак тя беше единствената друга жена в селището. В Кашима няма определени часове за посещения. Всеки му е позволено да отиде при всеки го по всяко време. Госпожа Болот сложи голяма шапка и тръгна към къщата на Ван Сюитън, за да я помоли за последното списание кралица. Двете къщи бяха една до друга и вместо да мине по пътя, се промуши през дупката на кактусовата ограда и влезе в къщата от към задната страна. В столовата тя чу през завесата, висяща на вратата на гостната гласа на мъжа си. Той говореше. Но аз се заклевам в честта си. Кълна се в честта си и във всичко свято, тя не ме обича. Призна го вчера вечерта. Още тогава щях да ви го кажа, но Ван Сюитън беше тук. Ако заради нея не искате да ми отговорите, можете да бъдете спокойна. Карел е. Какво? Извиси се гласът на госпожа Ван Сюитън и премина в лек истеричен смях. Карел, това е невъзможно. Вие, и двамата, вероятно сте направили ужасна грешка. Вероятно вие. Сте загубили самообладание, или сте я разбрали неправилно, или нещо такова. Нещата не могат да бъдат толкова лоши, колкото ми ги описвате. Госпожа Ван Сюитън водеше изтънчено защитата си от ухажванията на Болот, като отчаяно се стараеше да отвлече вниманието му. Вероятно има някаква грешка, настояваше тя, и всичко може да се оправи. Болот се разсмя зловещо. Не може да бъде капитан Карел. Той ме увери, че никога ни най-малко. Ни най-малко не се е интересувал от вашата жена, господин Болот. О, чуйте ме, за Бога. Той каза не. Закле се, че между него и вашата жена няма нищо. Повтаряше госпожа Ван Сюитън. Сламената завеса замърда и разговорът бе грубо прекъснат от малка, слаба жена с големи тъмни кръгове под очите. Госпожа Ван Сюитън ахна и се изправи. Какво казахте? Попита госпожа Болот. Не обръщайте внимание на този човек. Какво ви е казал Тед? Какво ви е казал? Какво ви е казал? Госпожа Ван Сюитън безпомощно се отпусна на канапето, поразена от вълнението на гостенката си. Той каза. Не мога точно да повторя думите му, но... Разбрах от тях, че той... Че... Наистина, госпожо Болот, това е доста странен въпрос. Ще ми кажете ли какви думи точно е произнесъл? Повтори госпожа Болот. Дори тигър ще избяга от разбесняла се мечка, на която са отнели детето, а госпожа Ван Сюитън беше само една обикновена жена. Тя изпадна в отчаяно положение. Добре. Той каза, че никога не ви е обичали, разбира се, не е имал причини да ви обича, и... И това е всичко. Споменахте, че се е заклел, че не ме е обичал. Вярно ли е? Да, меко произнесе госпожа Ван Сюитън. Госпожа Болот залитна и падна в безсъзнание на пода. Казах ли ви? Обади се Болот, сякаш разговорът не беше прекъсван. Сама видяхте, тя го обича. Просветление проби обвивката на тъпия му мозък, и той продължи, а той? Какво ви каза той на вас? Госпожа Ван Сюитън нямаше сили за обяснения или за безстрастни изявления. Тя коленичи пред госпожа Болот. Ах, негодник! Извика тя. Нима всички мъже са такива. Помогнете ми да я отнеса в моята стая. Ударила си е лицето в ръба на масата. Млъкнете най-после и ми помогнете. Мразя ви, мразя и капитан Карел. Вдигнете я внимателно, а сега. Сега вървете. Вървете си веднага.
Болот принесе съпругата си в спалнята на госпожа Ван Сюитън и се оттегли, преди да го обхване отново бурята от гняв и отвращение на тази дама. Оттегли се без разкаяние и изгарящ от ревност. Значи Карел ухажва госпожа Ван Сюитън. И ще унижи Ван Сюитън също така като Болот. Изведнъж Болот се запита дали госпожа Ван Сюитън ще изпадне в безсъзнание, ако открие, че любимият ти се е отрекал от нея. Тези мисли не го бяха напуснали, когато галопирайки по пътя, се показа Карел. Задържа коня си и весело поздрави. Добро утро! Аха, ухажвате госпожа Ван Сюитън както обикновено. Неприлично занимание за сериозен, женен човек. Какво ще каже госпожа Болот? Болот вдигна глава и рече бавно. Ах, вие, лъжец такъв! Лицето на Карел се скова. Какво има? Бързо попита той. Нищо особено, отвърна Болот. Жена ми съобщи ли ви, че двамата сте свободни да вървите където ви душа иска? Тя беше тъй добра да ми обясни ситуацията. Оказва се, че вие наистина сте бил мой верен приятел, Карел. Нали, старче? Карел изстена и се опита да изрече няколко идиотски изречения, че е готов да даде удовлетворение. Но интересът му към тази жена бе угаснал, умря в дъждовния период. В мислите си той я ругаеше за излишната й бъбривост. Щеше да бъде той просто да прекъснат връзката си внимателно и постепенно, а сега му увисна на шията. Гласът на Болот прекъсна мислите му. Не мисля, че ако ви убия ще получа някакво удовлетворение, и съм абсолютно сигурен, че вие няма да получите никакво, ако убиете мен. След което с плачлив глас, комично неадекватен на нанесената му обида, Болот продължи. Жалко, но очевидно нямате достатъчно доблест дори да останете с жената, щом като вече сте я завладели. Вие сте и нейн верен приятел, нали? Карел го гледа дълго и внимателно. Ситуацията стана твърде сложна за неговия ум. Какво искате да кажете? Издума той. Болот отговори, повече на себе си, отколкото на съперника си. Жена ми току-що дойде при госпожа Ван Сюитън, а вие, очевидно, сте казали пред госпожа Ван Сюитън, че никога не сте обичали Ема. Предполагам, че сте лъгали, както обикновено. Какво толкова има да разговаря госпожа Ван Сюитън с вас, или вие с нея? И опитайте поне веднъж да кажете истината. Карел изслуша двойното оскърбление, без да му мигне окото, и отговори с въпрос на свой ред. Продължавайте. Какво се случи след това? Ема припадна, просто отвърна Болот. Вижте, какво точно говорихте с госпожа Ван Сюитън. Карел избухна в смях. С дългия си език, госпожа Болот разруши всичките му планове, но все пак му се предоставяше възможност да отмъсти на човека, който го унизи и постави в позорно положение. Какво съм и говорил? С каква цел един мъж сервира лъжи като тази? Ако не греша, говорил съм почти същото, което и вие. Аз говорих само истината, рече Болот отново, повече на себе си, отколкото на Карел. Ема каза, че ме ненавижда. Тя няма права над мен. И още как? Естествено, че няма. Вие сте само нейн съпруг. И какво отговори госпожа Ван Сюитън, когато положихте в нозете и своето освободено от семейните окови сърце? Карел се чувстваше почти добродетелен, като зададе този въпрос. Не мисля, че това има значение, отговори Болот. И не ви засяга. Не, засяга ме. Казвам ви, че ме засяга, прекъсна го Карел безсрамно. Думите му бяха последвани от взривен смях, който се изсипа от устните на Болот. Карел млъкна за миг, но след това също се разсмя и се смя дълго и гръмко, подскачайки върху седлото си. Неприятни бяха тези звуци, грубиянско поведение на двама мъже край дългата бяла линия на наркарския път. В Кашима нямаше външни хора, но ако имаше, те биха помислили с основание, че пленничеството сред досехрийските хълмове е подлудило половината от европейското население на Кашима. Смехът обаче рязко спря и Карел първи заговори. Какво смятате да правите? Болот погледна към пътя, после към планините. Нищо, спокойно отговори той. Има ли значение? Всичко е прекалено отвратително. Налага се да продължим предишния начин на живот. Мога да ви наричам негодник и лъжец, но не мога да го правя до свършека на света. Освен това не мисля, че ще се чувствам по-добре. Не можем да заминем от това място. И какво ни остава? Карел огледа продължително кашимската мишеловка и не отговори. Оскърбеният мъж продължи със своите необичайни предложения. Вървете и поговорете с Ема, ако желаете.
Бог ми е свидетел, не ме засяга какви ще ги вършите. Той потегли и остави Карел да гледате послед него. Карел не отиде нито при госпожа Болт, нито при госпожа Ван Сюитън. Той остана на седлото, а понито му щипеше тревата край пътя. Тропот на колела го сепна. Госпожа Ван Сюитън водеше у дома и госпожа Болт, бледа, измъчена, с цицина на челото си. Спрете, моля, каза госпожа Болт. Искам да говоря с теб. Госпожа Ван Сюитън се подчини, но когато госпожа Болт се наведе напред и подпря ръце отстрани на двуколката, Карел заговори пръв. Видях се с вашия съпруг, госпожо Болт. Нямаше нужда от повече обяснения. Погледът на мъжа бе впит не в госпожа Болт, а в нейната спътница. Госпожа Болт забеляза този поглед. Говорете с него, помоли тя седналата редом с нея жена. О, поговорете с него. Кажете му това, което току-що споделихте с мен. Кажете му, че го мразите. Кажете му, че го ненавиждате. Тя се наведе напред и горчиво заплака, а Сайсът, безстрастно съблюдаващ приличие, се засуети около коня. Госпожа Ван Сюитън поруменя и пусна юздите. Нямаше желание да участва в толкова непристоен разговор. Изобщо не ме интересува, хладно започна тя, но хлипанията на госпожа Болт я трогнаха и тя се обърна към мъжа. Не зная какво трябва да ви съобщя, капитан Карел. Не зная и как да ви нарека. Мисля, че вие сте постъпили недостойно. А тя се нарани ужасно в ръба на масата. Не ме боли. Няма значение, едва чуто промълви госпожа Болт. Това няма значение. Разкажете му какво ми казахте на мен. Кажете му, че не го обичате. О, Тед, нима няма да й повярваш? Госпожа Болт ми даде да разбера, че вие. Че вие някога сте я обичали? Продължи госпожа Ван Сюитън. Е, грубо започна Карел. Струва ми се, че не би било зле госпожа Карел да обича най-напред своя собствен съпруг. Спрете. Нареди госпожа Ван Сюитън. Изслушайте ме най-напред. Аз не ви. Аз не искам да зная какво е имало между вас и госпожа Болт, но искам вие да знаете, че ви ненавиждам, че ви смятам за подлец и че никога, никога повече няма да разговарям с вас. О, дори не съм в състояние да изрека какво мисля наистина за вас. Вие? Искам да поговоря с теб, простена госпожа Болт, но двуколката потегли, а Карел остана на пътя, засрамен и кипящ от ярост към госпожа Болт. Той чака, докато госпожа Ван Сюитън се върне у дома и тя, освободена от присъствието на госпожа Болт, още веднъж го осведоми какво мисли за него и неговите постъпки. При вечер в Кашима беше прието всички да се събират върху платформата при Наркарския път, за да пият чай и да обсъждат събитията през деня. Този път майор Ван Сюитън и съпругата му се оказаха сами на платформата, което се случваше за първи път, ако не ги лъжеше паметта. Веселият майор, без да обръща внимание на забележителните предположения на жена си, че останалото население на поста вероятно е заболяло, настоя да обиколят другите две къщи и да измъкнат обитателите им навън. Наслаждавате се на залеза, обърна се майорът с безкрайно негодувание към семейство Болт. Така не се прави. Дявол го взел, всички тук сме едно семейство. Трябва да се покажете пред целия свят, а и Карел също. Ще го накарам да донесе банджото. Властта на почтеното простодушие и доброто храносмилане над нечистата съвест е толкова силна, че Кашима в пълен състав, включително банджото, се събра на платформата, а майорът озари компанията с широката си усмивка. Докато той се усмихваше, госпожа Ван Сюитън вдигна очи и обхвана с поглед цялата Кашима. Погледът ѝ беше пределно ясен. Майор Ван Сюитън никога нищо не бива да научи. Той ще бъде чужденец в това щастливо семейство, затворено в клетката на досехрийските хълмове. Пеете невероятно фалшиво, Карел, обади се майорът. Подайте ми това банджо. И той пя, изтезавайки слушателите си, докато небето не се изпълни с звезди и цялата Кашима не отиде да вечеря. Звезда, звезда, звезда. Така започна новият живот в Кашима. Живот, създаден от госпожа Болт, чийто език се отприщи в откровения една вечер. Госпожа Ван Сюитън не каза нищо на майора и тъй като той настояваше да се поддържат тягостни добросъседски отношения, наруши своя обет да не говори с Карел. Тези разговори, през които тя волю-неволю трябваше да демонстрира привиден интерес към събеседника си и да не прекрачва границите на вежливостта, поддържаха огъня на ревността и тъпата ненавист в гърдите на Болт и събуждаха същите страсти в сърцето на съпругата му.
Госпожа Болт мрази госпожа Ван Сюитън, защото тя е отнетет и забавно, нали? Я мрази, защото госпожа Ван Сюитън не може да понася Тед. В този случай очите на съпругата са по-проницателни отколкото очите на съпруга. А Тед, този галантен капитан и доблестен човек, знае вече, че е възможно един мъж, обичал една жена, да я намрази до трудно преодолимото желание да я пребие, за да млъкне завинаги. Но най-много от всичко той е шокиран от факта, че госпожа Болт не е в състояние да разбере грешките си. Болт и Карл ходят заедно на лов за тигри като истински приятели. Болт постави техните отношения върху най-твърдата основа. Вие сте негодник, призна той на Карл. Престанах да уважавам себе си заради поведението си, но когато сте с мен съм сигурен, че не сте с госпожа Ван Сюитън и не измъчвате Ема. Карл изслушва търпеливо всичко, което Болт има да му каже. Понякога двамата заминават за цели три дни и тогава майорът настоява пред жена си да прекарва известно време у госпожа Болт, макар че госпожа Ван Сюитън често бе обявявала пред целия свят, че предпочита компанията на съпруга си. Ако се съди по това как държи на него, тя очевидно говори истината. Но, както казва майорът, в малкия пост трябва да бъдем приятели помежду си. Ресли от външното министерство, в битка се хвърлих за вечна любов. И за нея, невярната. Вече разбрах. Прогоних врага от Тарантмос, преди да превърне да умени в прах. Дават ми ордени, много пари, ала плаче душата ми, моят Христос. Бих се до смърт за разпътна жена, а не за верните хора от Мос. Тарантмос, едно от многото проклятие на нашия живот в Индия е липсата на атмосфера в смисъла, който влагат художниците в това понятие. В съществуването ни отсъстват каквито и да е полутонове. Хората рязко и грубо се открояват на яркия фон и нищо не смекчават цветовете, нито пък създава дълбочина и перспектива. Те вършат своята работа и постепенно свикват с мисълта, че на света не съществува нищо извън тяхната работа, нищо, сравнимо с тяхната работа, и че те са уста, около която се върти цялата администрация. Ето пример за подобно усещане. Един туземец клерк звезда преписваше ведомости в данъчното управление. Каза ми, имате ли представа, какво ще се случи, ако поставя на този лист само една чертичка повече или по-малко? И с заговорнически израз на лицето допълни, това ще обърка плащанията по данъците из цялото вице-кралство. Помислете само. Звезда Клерканг. Служител в кантора. Ако хората не бяха обладани от илюзията за изключителното значение на своите служебни задължения, предполагам, че биха се прибрали някой ден у дома и биха сложили край на живота си. Но тази тяхна слабост е доста уморителна, особено ако и слушателят им знае, че и той е подвластен на същия грях. Дори секретариатът, и той е убеден, че върши нещо полезно, когато нарежда на някой измъчен чиновник да опише земите, поразени от житен бегач в окръг с площ 5000 квадратни мили. Служил някога в Министерството на външните работи един човек, стигнал средна възраст на служба в това ведомство, и за когото непочтителните младоци разказваха, че дори на сън може да каже наизуст договори и искания от Атчинсън звезда отпред назад и отзад напред. Къде този човек прилагаше своите изключителни знания знаеше единствено държавният секретар, който, естествено, не споделяше с никого тази информация. Фамилията на този човек беше Ресли и в онези дни говореха така. Ресли познава княжествата от Централна Индия звезда по-добре от всеки друг на света. И ако не повтаряте често това изречение, започваха да ви гледат накриво. Звезда Чарлз Атчинсън, генерал-губернатор на Пенджаб. Звезда освен владенията на английската корона в състава на Британската империя са влизали около 600 относително самостоятелни княжества. В днешно време по-ценени са познавачите на живота по границата. Но тогава на мода бяха Централните щати. В докладите ги наричаха фактори, фокуси и какво ли още не. Именно тук проклятието на англо-индийския живот се усеща особено силно. Когато Ресли повишеше глас и кажеше, че този и този наследник не е подходящ за този и този трон, Министерството на външните работи мълчеше, а министрите цитираха само последните думи от изреченията на Ресли и добавяха към тях няколко да с пълното съзнание, че помагат на империята да преодолее сериозни политически трудности. Започнали се някаква наистина важна работа, работят най-много двама или трима, а останалите седят с скръстени ръце и приказват, докато наградите не се посипят върху тях като гнили плодове от дърветата.
Във фирмата Стабела Министерство на външните работи работи Агата беше ресли и ако случайно някога той показваше признаци на умора, началството, за да не отслабне жаждата му за работа, всячески го поощряваше, като непрекъснато повтаряше какъв прекрасен човек е той. Ресли нямаше нужда от поощрения, той знаеше цената си, но това, което непрекъснато чуваше за своята особа, потвърждаваше собственото му мнение, че на света не съществува друг човек тъй абсолютно и безспорно необходим за стабилността на Индия като Ресли от външното министерство. Може би имаше и други прекрасни хора, но най-известният, облечен с пълно доверение и обвит с почести мъж сред мъжете, бе Ресли от външното министерство. В онези дни на посещение при нас беше вице-кралят. Той отлично знаеше кога трябва да погали високопоставен темпераментен чиновник и кога да ободри дребния, чиято яка е здраво стегната от държавния юар, и по този изпитан начин да накара целият отбор през глава да се втурне към финала. Той внушаваше на Ресли усещането, което току-що описах, а похвалата на вице-краля може да размъти главата и на най-солидния човек. Имаше някога един случай. Но това е друга история. Цяла Индия знаеше фамилията и длъжността на Ресли, те бяха записани в справочника на Такъри Спинг Звезда 1, но какво представляваше той като човек, какво точно работеше и какви бяха неговите особени, специални качества, това знаеха и се интересуваха 50 души. Не повече. Работата беше целият му живот и той не намираше свободно време за контакти с когото и да било, освен с мъртвите вождове на Раджпутите Звезда 2, чието произход бе опетнен от Ахирите Звезда 3. Ако Ресли не бе такъв добър чиновник от бенгалската гражданска служба, би станал чудесен клерк в Хералдическата палата. Звезда 1 Такъри Спинг, със собственици на голямо издателство в Калкута. Звезда 2 Раджпути, висша воинска каста в Индия. Звезда 3 Ахири, каста на скотовъдци. В един чудесен ден, в обедната почивка, с Ресли се случи изключително нещастие. Заслепи го, събори го на земята и той остана да лежи там задъхан като пъпчив ученик. Без каквато и да било видима причина, противно на здравия смисъл, той се влюби от пръв поглед в лекомислена, златокоса девойка, която обичаше да язди по главната улица на Симла на висок английски жребец, прихлупила до очите си жокейско кепе от синьо кадифе. Казваше се Венър, Тили Венър, и беше очарователна. Тя в галоп завладя сърцето на Ресли и Ресли разбра, че никак не е добре за един мъж да живее сам, дори ако в канцеларията му е събран половината от архива на Министерството на външните работи. След което цяла Симла започна да припада от смях, влюбеният Ресли беше доста комична фигура. Той полагаше всички усилия, за да заинтересува девойката със своята личност, иначе казано, със своята работа, а Тили, типично по-женски, полагаше всички усилия, да покаже, че страшно се интересува от всичко, което, зад гърба му, наричаше ладжите на мисте Юесли. Защото тя не произнасяше буквата Р и това бе много ефектен дефект. Тя абсолютно нищо не разбираше от работата му, но се държеше така, сякаш абсолютно всичко разбираше. Мъжете неведнъж са се женили поради грешна преценка на ситуацията. И съдбата пое в свои ръце грижата за Ресли. Той беше зашеметен от ума на госпожица Венър. А би бил истински впечатлен, ако можеше да чуе конфиденциалните и признания за неговите посещения в интимен кръг. Ресли имаше специфични маниери на ухажване. Повтаряше, че мъжът е длъжен да посвети на своята любима най-ценния резултат от своята работа. Някъде подобно нещо е писал Ръскин Звезда, струва ми се, но в живота целувките действат по-добре, а изпестяват време. Звезда Джон Ръскин 1819-1900, английски естет и теоретик на изкуството. Измина месец, след като Ресли отдаде сърцето си на госпожица Венър и по тази основателна причина заработи изключително лошо. Неочаквано го осени идеята за туземното управление в Централна Индия, бъдеща книга, която изпълни с радост душата му. Според неговия замисъл тази книга трябваше да стане велико произведение, творбата на живота му, наистина изчерпателно изследване по тази прелюбопитна тема. Събрала в себе си всички знания, придобити след дългогодишен упорит труд на Ресли от външното министерство, тя щеше да бъде дар, достоен за императрица. Той съобщи на госпожица Венър, че излиза в отпуск и след завръщането си ще й поднесе подарък, подходящ за нейните изключителни качества. Съгласна ли е тя да почака? Разбира се, съгласна е.
Ресли получаваше 1700 рупии месечно. Заради това тя бе готова да чака дори година. Нейната майка щеше да й помага да преодолее проблемите през времето на очакване. Ресли си взе годишни отпуски, всички материали, които му бяха под ръка, почти един вагон, и отпътува за Централна Индия, погълнат от замисъла си. Започна книгата си по местата, които описваше. Навикът да води официална кореспонденция бе изсушил стила му, и той се досети, че за местния колорит не му достига светлина и бели маски. Опасни цветове за дилетант. Господи, как работи този човек? Той лавяше своите ръджи, анализираше своите ръджи, проследяваше прадедите им назад в мрачните векове заедно с техните съпруги и наложници. Определяше датите и сравняваше, чертаеше родословия, отбелязваше и забелязваше, записваше, вписваше и преписваше, анотираше и коментираше, регистрираше и класифицираше, разплиташе и заплиташе, свързваше, нижеше, сортираше, поправяше и преправяше, извеждаше заключения по 10 часа на денонощие. И, озарен от новата и неочаквана светлина на любовта, той превърна тези изсъхнали исторически кости и обвитите в прах летописи на зло и поквара в писания, които според волята му изтръгваха от читателя смях или сълзи. Сърцето и душата му сякаш трепереха върху края на неговото перо и оттам попадаха в мастилото. За 230 дни и нощи той получи в дар от провидението състрадание, проницателност, хумор и стил, така че неговата книга стана книга. Неговите безкрайни специализирани знания оставаха с него през цялото време, така да се каже, но лекотата на перото, духът на човечност, който пронизваше произведението, поезията и силата, които излъчваха редовете, това беше нещо извън науката. Съмнявам се, обаче, дали той е разбирал с какъв божествен дар е бил осенен през онова време и дали е усещал пълнотата на своето щастие. Той работеше за Тили Венър, не за себе си. Мъжете често създават своите най-добри произведения сляпо, в името на някой друг. И, макар това да няма пряко отношение към нашата история, в Индия, където всеки познава всеки го, можете да наблюдавате как жени командват мъжете си, заставят ги да направят крачка в страни от строя и ги карат да извършват подвизи самостоятелно. Силният човек, започнал веднъж, продължава пътя си напред, посредственият човек, ако жената загуби интерес към неговия успех като следствие на нейната власт, се връща в своята редица и никой вече не чува нищо за него. Ресли отнесе първия екземпляр от книгата си в Симлай, заекващ и зачервен, я поднесе на госпожица Венър. Тя зачете няколко страници. Предавам нейната рецензия вербатум звезда. О, вашата книга? Пишете само за тези стоашни лъжи. Нищо не лазбуах. Звезда вербатум лад. Дословно. Звезда. Ресли от външното министерство беше поразен, унижен, въобще не преувеличавам, от тази лекомислена девойка. Всичко, което успя да измънка в отговор, бе, но. Но това е моят магнум опус звезда. Произведението на живота ми. Звезда магнум опус лад. Основен труд. Госпожица Венър не знаеше какво означава магнум опус, затова пък отлично знаеше, че капитан Карингтън бе победил 3 пъти поред в последните надбягвания в жокей клуба. Ресли не настоя да го чака повече. Останал му беше достатъчно ум, за да прецени ситуацията. Последва реакция от пренапрежение през изтеклата година и Ресли се върна към своето Министерство на външните работи и към своите ладжи, жалък компилатор, наемен дръскач за справочници и отчети, за когото и 300 рупии заплата на месец е много. Той прие рецензията на госпожица Венър. Доказателство, че вдъхновението, родило тази книга е било временно явление, нямащо нищо общо с неговата истинска същност. Дори и тогава обаче той нямаше право да потопи в планинското езеро 5 съндъка, чиято доставка от Бомбай струваше огромна сума, съдържащи най-добрата книга за индийската история, писана някога. Няколко години по-късно, докато разпродаваше имуществото си, преди да излезе в пенсия, се разрових в книгите му и попаднах на единственото запазено копие на туземното управление в Централна Индия, копието, което госпожица Венър не успя да разбере. Седнал върху опакованите вързопи, четох, докато падна мрак, след което предложих на Ресли да определи цената. Той погледна през рамото ми върху няколко страници и каза мрачно почти на себе си. Интересно какъв дявол ме накара да напиша такава великолепна книга. След което се обърна към мен. Вземете я.
Отпечатайте една от вашите рецензии за нея и за това как се появи на бял свят. Може би. Може би именно така трябваше да завърши цялата бъркотия. Знаех отлично какъв е бил за своето време Ресли от външното министерство, затова неговите думи ме разтърсиха. И до сега те остават най-горчивата присъда, излязла от устата на един мъж за неговата работа.